Пазарите. 16615 1826,2 Когато Исус стана, за да си отиде, един от седящите на масата законници, обръщайки се към него, каза: Но, учителю, някои твои изказвания са упрек и за нас. Нима в книжниците, фарисеите или познаващите закона няма нищо хубаво. Оставайки прав, Исус отговори на законника, както и фарисеите, вие се наслаждавате, заемайки главните места на празненствата и носейки дълги одежди, и в същото време възлагате на хората тежко бреме. А когато хорската душа залита под тежеста на това бреме, вие и пръста си няма да мръднете, за да помогнете. Горко на вас, чиято най-голяма наслада е да строите гробници на пророците, убити от вашите предци. И вие показвате на хората, че одобрявате направеното от вашите предци, когато замисляте да убиете този, който се явява днес и прави това, което са правили в своето време пророците, възвестява праведността на Бога и разкрива милосърдието на Небесния Отец. Но от всички минали поколения. Именно от това порочно и лицемерно поколение ще се изиска кръвта. На пророците и апостолите. Горко на всички вас, законници, похитили ключа на познанието от простия народ. Вие сами се отказвате да тръгнете по пътя на истината и пречите на всички останали, желаещи да застанат на този път. Но не е във ваша власт да затворите вратите на. Царството небесно, ние ги отворихме за всички, на които стига вяра, за да влязат, и тази врата на милосърдието не може да се затвори с предразсъдъците и невежеството на лъжливи учители и неверни пастири, които са като върусани гробници, които отвън изглеждат красиви, а вътре са пълни с кости на мъртвци и духовна нечистота. 16616 6 18263 произнасяйки тези думи на масата при Натанаил, Иисус напусна дума, без да се докосне до храната. Някои от слушащите го фарисеи повярваха в това учение и влязоха в царството, но повечето не пожелаха да излязат на светлина, изпълнени с още по-голяма решителност да се притаят и да дочакат някакви негови изказвания, на основания на които да го закарат в Ярусалимския синедрион за следствие и съд. Едно 66-17 1827 0 съществуваха само три неща, на които фарисаите обръщаха особено внимание. Едно 6-6-1-8-1827-2-1. Стритно изплащане на десятъка. Едно 6-6-19 1827-32. Педантично съблюдаване на законите на очистването. Едно 1 6, 6 10 1827-43 избягване на общуването с всички не-фарисеи. 166111 1827 в дадения случай Исус се стремеше да разобличи духовната пустота на първите два обичая, оставяйки своите забележки, осъждащи отказа на фарисеите да общуват с нефарисеи, за следващия път, когато на него отново му се случи да седи на една маса с много от същите тези хора. Две десетимата прокажени. 166 18276 На следващия ден Исус заедно с дванадесетте тръгна за Матус, намиращ се на границата с Семария. Когато те се приближаваха към града, срещнаха група от десетима, обитаващи наблизо прокажени. Девет от тях бяха евреи, един Самаренин. В обичайни условия тези евреи биха се въздържали от всякакво общуване или връзка с самарянина, но общият им недъг се оказа повече от достатъчно основание за преодоляване на всички религиозни предубеждения. Те много бяха чували за Исус и неговите предишни чудеса на изцеление и доколкото 70-те приеха като правило да съобщават за времето на предполагаемото пристигане на Исус в дните, когато учителят заедно с апостолите извършваше тези пътешествия, десетимата прокажени знаеха, че се очаква той да дойде тук приблизително по това време. Затова те се настаниха в края на града, където се надяваха да привлекат вниманието му и да помолят за изцеление. Когато прокажените видяха приближаването на Исус, те – Оставайки на голямо разстояние и не смеяйки да се приближат. Скочиха и закрещаха, учителю, съжали се над нас, очистини от нашия недък. Изцели ни, както изцели другите. 1.6.6.2.2.1827,7 Иисус му обясняваше на 12-те, защо друговерците от Перея, както и по-слабо ортодоксалните изкувани от традициите евреи, поохотно вярват в Евангелието, което проповядват 70-те, отколкото по-ортодоксалните изкувани от традициите евреи от юдея. Той обърна вниманието на апостолите върху факта, че тяхната проповед намира голям отклик сред галилейците и даже сред самарените. Но по онова време дванадесетте апостоли едва ли бяха способни на добри чувства към отдавна презираните се Амарени. 1827.8. 6-6-2-3 Затова, когато Симон Зилот забеляза сред прокажените самарянина, той се опита да убеди Исус да отиде в града, без да обменя приветствия с тях. Исус каза на Симон, а какво, ако самарянинат обича Бога така, както и тези евреи? Нима можем да съдим нашите събратя. Кой знае, ако ни се отдаде да изцелим тези десетима, може би самарянинат ще се окаже по-благодарен от евреите. Уверен ли си ти в своето мнение, Симоне? И Симон веднага отговори, ако ги очистиш, скоро ще видиш. А Исус каза, нека бъде така, Симоне, и скоро ти ще узнаеш истината за благодарността на хората и любвобилното милосърдие на Бога. 24 1827,9, приближавайки се към прокажените, Иисус каза: Ако се изцелите, елате тук и се покажете на свещениците, както изисква законът на Мойсей. И докато вървяха, те се очистиха. Но когато Самарянинат видя, че се изцелява, той се върна назад и намирайки Исус, започна гръмко да слави Бога. Намирайки учителя, той падна ничком в краката му и се заеда да благодари за изцелението. Девете евреи също получиха своето изцеление и макар че също бяха благодарни за очистването, те си продължиха пътя, за да се покажат на свещениците. 166251828,1, докато самаренинът продължаваше да стои на колене в краката на Исус, учителят, хвърляйки поглед към апостолите и на първо място към Симон Зилот, каза, нима не се очистиха от язвите и десетимата. Къде са останалите деветимата евреи? Само един. Чужденец се върна, за да въздаде хвала Богу. И след това каза на Самаренина, стани и си иди с мир, твоята вяра те изцели. 1 -6 -6 -2, -6 -1 2 когато този Самаренин си отиде, Исус отново погледна своите апостоли. И всички апостоли погледнаха Исус, освен Симон Зилут, който стоеше със сведени очи. Никой от 12-те не отрони нито дума. Мълчеше Иисус, Исус, всичко беше ясно и без думи. 1,66, 2,7, 1828,3, макар че всеки от десетимата беше дълбоко убеден, че е болен от проказа, само четирима от тях страдаха от този недъг. Останалите шестима се изцелиха от кожно заболяване, което беше погрешно прието за проказа. Но Самаренинат наистина беше болен от проказа. 6, 6, 1828,4 Иисус нареди на 12 да не казват нищо за очистването на прокажените и когато продължиха пътя си към Аматус, той забеляза. Вие виждате как децата от семейството, даже ако не се подчиняват на волята на отеца, приемат неговото благоволение задължимо. Когато отецът им дари изцеление, те смятат това за дреболия и забравят да му благодарят, но ако главата на дума дари странични хора, те се изумяват и не могат да не благодарят, изпълнени с признателност за дарените им благодеяния. И отново апостолите не отвърнаха нищо на думите на учителя. Три проповедта в Гераса. 16631-1828,5. Когато Исус идва на десетте навестяваха посланиците на царството в Гераса. Един от повярвалите в него фарисеи зададе следния въпрос. Господи, малко или много ще бъдат тези, които действително ще се спасят. В отговор Исус каза. 16632-1828,6. Вас са ви учили, че ще се спасят само децата на Авраам и че само приятите във вярата езичници могат да се надяват на спасение. Някои от вас предполагат, че доколкото в писанията се говори за Халев и Исус навин като за единствените от цялото множество хора, излезли от Египет, които са доживели до влизането в обетованата земя, то сравнително немного от тези, които търсят Царството Небесно, ще попаднат в него. 16633 1828,7 Вие имате още едно учение, в което има много истина, за това, че пътят, който води към вечния живот, е прав и тесен, и че вратата, водеща за там, също е тясна, а за това само малцина от тези, които търсят спасение, ще могат да влязат през тази врата. Вие също така учите, че пътят, водещ към гибел, е широк и че входът за там е широк, и че мнозина избират този път. И тази пословица не е лишена от смисъл но аз ви заявявам, че спасението е на първо място дело на ваш личен избор. Даже ако вратата, извеждаща на пътя на живота, е. Тясна, тя е достатъчно широка, за да пусне всички, които искрено. Желаят да влязат, и аз съм тази врата. Синът никога няма да откаже да пусне нито едно дете на Вселената, което посредством вярата се стреми да намери отеца чрез сина. 16634 1829,1 Но ето в какво е опасността за всички, които биха искали да отложат своето влизане в царството, продължавайки да получават удоволствията и наслажденията, присъщи на незрелите й. Егоистични хора, отказвайки се да влязат в царството като духовен опит, те могат да се опитат да влязат в него по-късно, когато славата на най-добрия път бъде разкрита в бъдещата епоха. И когато тези, които са се отвърнали от царството, докато аз пребивавах в образа на човек, търсят входа към царството, разкрито в образа на божествеността, аз ще кажа на всички тези себелюбци, не зная откъде сте. Вие имахте възможността да се подготвите за това небесно гражданство, но се отказахте от всяка предложена милост. Вие отхвърлихте всички призиви да влезете, докато вратата беше отворена. Сега за вас, отхвърлилите спасението, вратата е затворена. Тази врата е затворена за тези, които биха искали да влязат в царството за собствена слава. Спасението не е за тези, които не желаят да го заплатят с искрена преданост към волята на моя отец. Ако в душата и в духа вие сте се отвърнали от царството на отеца, безполезно е в разума и плата си да. Стоите пред тази врата, да чукате на нея и да повтаряте, Господи. Отвори ни, ние бихме станали велики и в царството. Тогава ще заявя, че вие не сте от моето пъство. Аз няма да ви приема при тези, които честно се бореха във вярата и бяха удостоени с награда за безкорисно служене в царството на земята. И когато вие кажете, нима ние не ядохме и не пихме степ и нима на нашите улици учеше ти, то аз отново ще ви заявя, че в духа вие сте чужди, че вие не бяхте наши ближни в служенето, разкриващо милосърдието на Отеца на земята, че не ви познавам. И след това съдята на цялата земя ще ви каже, отдалечете се от нас, всички вие, наслаждаващи се на дела нечестиви. 1829,2, Но не се бойте! Всеки, който искрено желая да намери вечен живот чрез влизане в Царството Божие, непременно ще намери такова непреходно спасение. Вие, отхвърлящите това спасение, някога ще видите как пророците от семето на Авраам, заедно с вярващите езически народи, ще седнат в това прославено царство, вкусвайки хляба на живота и освежавайки себе си с неговата вода. И тези, които завладеят това царство с помощта на духовното му гъщество и непрестанните усилия на своята жива вяра, ще дойдат от север и юг, от изток и запад. И ще видите, че мнозина първи ще станат последни, а мнозина последни ще бъдат първи. 166361829,3 Това беше наистина нова и необичайна трактовка на Старата и позната пословица за прекия и тесен път. 166371829,4 Апостолите и много ученици с труд постигаха значението на отдавнашното изявление на Исус. Ако не се родите отново, ако не се родите в духа, няма да можете да влезете в Царството Божие. И при все това за всички, които притежават чисто сърце и искрена вяра, извечна си остава истината. Виж, аз стоя на вратата на човешките сърца и чукам и ако някой отвори вратата, аз ще вляза в неговия дом и ще седна заедно с него и ще го нахраня с хляба на живота. Ние ще бъдем единни в духа и целите и за това навеки ще станем братя в дългото и плодотворно служене в търсенето на райския баща. А колкото до това, дали ще бъдат ли спасени на много или много, изцяло зависи от това, дали не много или много ще чуят тази покана, аз съм вратата, аз съм новият и жив път и всеки, който поиска, ще може да стъпи на този път на нескончаемо търсене на истината за вечен живот. 166 3.8 1829,5. Даже апостолите не можаха до край да разберат неговото учение за необходимостта да използват духовна сила за съкрушаване на всяка материална съпротива и преодоляване на всяко земно препятствие, което може да се окаже на пътя за разбирането на най-важните духовни ценности на новия живот в духа, живота като освободени Божии синове. 4. Учението за нещастните случаи. 18301, макар че мнозинството палестинци се хранеха само два пъти на ден, по време на пътешествие Исус и апостолите обикновено спираха по обед за отдих и подкрепене на силите. Именно по време на такова полудневно спиране по пътя към Филаделфия, Тома попита Исус, учителю, чувайки твоите забележки, направени по пътя днес сутринта, бих искал да узная имат ли духовните същества отношение към странните и необичайни събития, ставащи в материалния свят, както и да те попитам способни ли са ангелите и другите духове да предотвратяват нещастни случаи. 1664-2830,2 в отговор на въпроса на Тома Исус каза: Колко години съм заедно с вас? а вие все още продължавате да ми задавате такива въпроси. Нима вие така и не забелязахте, че си над човешки живее така, както вие, неизменно отказвайки се да използва небесните сили за поддържане на самия себе си. Нима всички ние не живеем за сметка на същите тези средства, както и останалите хора. Нима не виждате. Че могъществото на духовния свят се проявява в материалния живот на този свят само за разкриване на отеца и понякога за изцеление на неговите страдащи деца. 3, 1830,3 твърде дълго вашите бащи вярваха, че процъфтяването е знак на божествено одобрение, а нещастието – доказателство за Божието недоволство. Аз заявявам, че такива убеждения са суеверие. Нима не виждате, че сред тези, които с радост приемат Евангелието и веднага влизат в царството, огромно мнозинство съставляват бедняците. Ако богатството свидетелства за божествена милост, то защо богатите толкова често се отказват да повярват в тази блага вест от небесата? 1.6644-1830.4 Отецът пролива своя дъжд над справедливите й. Несправедливите, слънцето също си е над праведните и неправедните. Вие знаете за тези галилейци, чиято кръв пилат смеси с жертвите, но аз ви казвам, че тези галилейци съвсем не бяха най-големите грешници сред своите събратя, само защото им се случи това. Вие също така знаете за онези 18, които бяха убити при падането на Сейлоамската кула. Не си мислете, че унищожените по този начин хора са били първите престъпници сред своите иерусалимски събратя. Те станаха само невинни жертви на един от ставащите във времето нещастни случаи. 1-6-6-4-5-1830,5 съществуват три типа събития, които могат да станат. Във вашия живот 1 6 6 4 6 1830,6 1. Вие можете да станете участници в нормални събития, присъщи на този живот, който вие и вашите събратя преживявате на Земята. 16647-1830,72 Вие можете да се окажете жертва на един от. Природните нещастни случаи, едно от човешките нещастия, прекрасно знайки, че такива происшествия по никакъв начин не са предварително уредени или по някакъв начин предизвикани от духовните сили на този свят. 16648 1830,83 Вие можете да поженете последствията от своите собствени опити да се подчините на естествените закони, управляващи този свят. 1664 9 1830,9 Един човек посадил в своята градина голямо дърво След като много пъти се опитвал да намери на него плодове и не ги намирал, повикал лузари и казал, Вижте, вече трета година идвам да търся плодове на това безплодно дърво и не намирам. Отсечете това безполезно дърво, то само заема място. Но старшият градинар отговорил на своя господар: Остави го още една година. Аз ще го окупая и натуря, а ако на следващата година не донесе плодове, ще бъде отсечено. И когато те се подчинили на законите на плодородието, дървото, живо и неувредено, ги възнаградило с обилна реколта. 166410 1831,1 относно болестите и здравето, трябва да знаете, че тези. Състояние на плата са резултат от материални причини, здравето не е усмивка на небесата, както не дъгът не е недоволството на Бога. 166411 1831 и две човешките деца на отеца притежават равна възможност за получаване на материални блага. Затова отецът не прави разлика, дарявайки децата човешки с неща от физическия свят. Що се отнася до посвещаването на духовни дарове, отецът е ограничен от способността на човека да приема тези божествени дарове. Макар че. Отецът не отдава значение на личности, в посвещаването на духовни дарове той е ограничен от вярата на човека и неговата готовност винаги да се подчинява на волята на отеца. 166412-1831,3 по пътя за Филаделфия Исус продължаваше да ги учи и да отговаря на техните въпроси за нещастните случаи, болестите и чудесата, но те не бяха способни до край да разберат неговото учение. За един час проповед не е възможно от корен да се изменят представите, оформени в течение на целия живот, и за това Исус смяташе за необходимо да се връща към казаното, отново и отново повтаряйки тези неща, които му се искаше да им разтълкува. Независимо от това те можаха да постигнат значението на мисията на Исус на земята едва след Неговата смърт и възкресение. 5. Общината на Филаделфия 16651 18314 Иисус и 12-те отиваха в Филаделфия, за да се видят Сабнер и неговите саратници, които проповядваха и учеха тук. От всички градове на Перея в Филаделфия имаше повече от всичко евреи и друговерци, богати и бедни, учени и научени, които приеха ученията на 70-те и с това влязоха в Царството Небесно. Синагогата на Филаделфия никога не се подчиняваше на Ярусалимския синедрион и за това винаги оставаше отворена за ученията на Исус и неговите последователи. Именно по това време Абнер три пъти на ден учеше в синагогата на Филаделфия. 1662-1831,5 в последствие същата тази синагога се превърна в християнска църква и стана мисионерски център за разпространяване на Евангелието на изток. В течение на дълго време тя беше цитадела на ученията на Исус и в продължение на много векове се отличаваше като център на християнството в този регион. 1665-1831,6 евреите от Ярусалим винаги бяха имали неприятности с евреите от Филаделфия и след смъртта и възкресението на Исус и Иерусалимската църква, глава на която стана братът на господа, Яков, започна да изпитва сериозни трудности в отношенията с религиозното братство на Филаделфия. Абнер стана главата на Филаделфийската църква, оставайки на тази длъжност до смъртта си. Това охлаждане на отношенията с Иерусалим обяснява защо в Евангелията на Новия Завет не е казана нито дума за Абнер и неговия труд. Връждата между Ярусалим и Филаделфия съществуваше в течение на целия живот на Яков и Абнер и продължи известно време след разрушаването на Ярусалим. Филаделфия беше истинският център на Раннохристиянската църква на юг и изток, подобно на това, както Антиохия беше център на севера и запада. 1.6654 18317 за нещастие Абнер се разминаваше във възгледите си с всички лидери на ранните християни. Той се скара с Петър и Яков, брата на Исус, заради управлението и пълномощията на Иерусалимската църква. Той се раздели с Павел поради разминаване във възгледите за философията и теологията. В своята философия Абнер заимства повече от Вавилон, отколкото от Гърция, и упорито се съпротивляваше на опитите на Павел да измени ученията на Исус с цел да остави в тях по-малко от това, което предизвикваше възражения. Отначало сред евреите, а след това и сред гракоримските поклонници на мистерите. 1665-5-1832,1, така Абнер беше принуден да преживее своя живот в изолация. Той беше главата на църква, която не се признаваше в Ярусалим. Той се осмели да отправи предизвикателство към Яков, брата на господа, който в последствие беше поддържан от Петър. Такова поведение фактически го отделяше от всички бивши съратници. След това той не се побоя да даде отпор на Павел. Макар че напълно одобряваше мисията на Павел сред друговерците и го поддържаше в споровете с Иерусалимската църква, той рязко отрицателно се отнасяше към трактовката на ученията на Исус, която реши да проповядва Павел. В края на своя живот Абнер осъждаше Павел като лувък фалшификатор на ученията на Исус Назарянин, сина на живия Бог. 16656 1832,2 в последните години от живота на Абнер и в течение на известно време след неговата смърт вярващите в Филаделфия по. Строго, отколкото която и да е друга община на земята, се придържаха. Към религията на Исус, към неговия живот и учения. 16657 1832,3 Абнер доживя 89 години и умря в Филаделфия на 21 ноември 74 година от нея, до последния си ден, оставайки предан вярващ и проповедник на Евангелието за Небесното Царство. Книгата Орантия. Документ 166 части съдържание. Документ 168. Документ 167. Посещението на Филаделфия. 16701-1833,1, когато говорим за това, че в течение на това служене в Пере Исус и апостолите посещаваха различни места, където се трудеха 70-те евангелисти, следва да помним, че като правило него го съпровождаха само 10 апостоли, тъй като обикновено минимум двама от тях оставаха в Пела, за да учат народа. Преди Исус да тръгне за Филаделфия, Симон Петър и неговият брат Андрей се върнаха в палатковото градче Крейпела, за да учат събралите се там хора. Когато учителят напускаше лагера, за да посети различни места в Перея, често го съпровождаха от 300 до 500 обитатели на лагера. Над 600 от неговите последователи пристигнаха заедно с него във Филаделфия. 1833,2 предшестващото пътешествие по Декаполис не се. Съпровождаше с каквито и да е чудеса и ако не се смята очистването на прокажените, Перейската мисия също за сега протичаше без чудеса. Това беше този етап, когато Евангелието се възвестяваше с цялата си мощ, без чудеса и като правило без личното присъствие на Исус или даже на Неговите апостоли. 1833,3 – Исус и десетте апостоли пристигнаха в Филаделфия в среда, 22 февруари, четвъртък и петък те посветиха на отдих след своите неотдавнашни пътешествия и труд. В петък вечерта Яков проповядва в синагогата, а на следващия ден беше свикан общият съвет. Всички бяха крайно зарадвани от успешното възвестяване на Евангелието в Филаделфия и по цяла Палестина заедно с добрите известия от Александрия и Дамаск. Едно закуската с фарисите. 1.6.7.1.1.1833.4 в Филаделфия живееше един много богат и влиятелен фарисей, при ученията на Авнер. В събота сутринта този човек уреди в дома си закуска, на която покани Исус. В Филаделфия очакваха Исус, затова от Ярусалим и други места тук пристигнаха много посетители, сред които имаше немалко фарисеи. Съответно около 40 от тези уважавани хора и няколко законника получиха покана за закуската, дадена в част на учителя. 1671-2-1833,5 Иисус се задържа на вратата, разговаряйки с Абнер, и когато стопани зае своето място, в стаята влезе един от видните фарисеи на Ярусалим, член на Синедриона, който по навик веднага тръгна към мястото на почетния гост от лявата страна на домакина. Но, доколкото това място беше определено за учителя, а мястото от... Дясната страна за Абнер, стопанинът настани Ярусалимския фарисей на четвъртото място, смятано от дясно наляво, и този сановник беше крайно оскърбен, задето не получи почетното място. 167 18341 скоро те вече седяха на масата, с удоволствие общувайки един с друг, доколкото повечето присъстващи бяха ученици на Исус или, в крайна сметка, благосклонно се отнасяха към Евангелието. Само неговите врагове обърнаха внимание на това, че той пренебрегна церемонията умиване на ръцете преди да седне на масата. Абнер уми ръцете си преди началото на трапезата, но не направи това преди смяната на блюдата. 167 18342 когато трапезата беше към края си, от улицата влезе човек, отдавна страдащ от хронично заболяване и сега е измъчван от водняка. Този човек повярва в Исус и неотдавна беше кръстен от другарите на Абнер. Той не молеше Исус за изцеление, но учителят прекрасно знаеше, че този страдащ е дошъл на закуската с надеждата да се избави от обсъдилите Исус тълпи и така с по-голяма вероятност. Да привлече неговото внимание. Този човек знаеше, че чудесата станаха рядкост, но той се надяваше, че неговото лошо положение може да пробуди в учителя състрадание. И той не сгреши, когато влезе в стаята, както Исус, така и лицемерният ярусалимски фарисей му обърнаха внимание. Фарисеят веднага се възмути, че на такъв човек е позволено да влиза в дума. Но Исус погледна болния и му се усмихна толкова великодушно, че той се приближи и седна на пода. Към края на закуската учителят обходи с поглед за трапезниците си и, поглеждайки много значително към подпухналия човек, каза, приятели мои, учители на Израил и учени законници, бих искал да ви. Задам един въпрос, законно ли е да изцеляваме болните и страдащите в събота? Но присъстващите твърде добре познаваха Исус, те запазиха мълчание, без да отговорят на неговия въпрос. 1834.3 след това Исус се приближи към мястото, където седеше болният, и хващайки го за ръка, каза, стани и си иди с мир. Ти не молеше за изцеление, но аз знае желанието на твоето сърце и вярата в твоята душа. Преди този човек да излезе от стаята, Исус се върна на своето място и, обръщайки се към седящите на масата, каза, Моят отец прави такива чудеса, не за да ви подмами в царството, а за да разкрие себе си пред тези, които вече пребивават в царството. Вие сте способни да разберете, че да постъпваш така, значи да постъпваш подобно на отеца, защото кой от вас не би извадил веднага от кладенеца любимото си животно, даже ако то е паднало там в събота. И доколкото никой не му отговори, както и за това, защото стопанинът на дома явно не одобряваше станалото. Исус стана и се обърна към всички присъстващи, братя мои, ако са ви поканили на сватбен пир, не сядайте на най-почетното място, тъй като може да се. Случи така, че сред поканените гости да се окаже човек, който е по. Известен от вас, и стопанинът ще дойде при вас и ще ви помоли да отстъпите това място на този друг, по-почетен гост. И тогава ще се наложи с позор да заемете по малко почетно място до масата. Ако сте поканени на пир, вие ще постъпите мъдро, ако влизайки в трапезарията, намерите последното място и го заемете, и тогава домакинът, облеждайки гостите, може да ви каже, приятелю мой, защо седна последен. Заеми по-почетно място, и такъв човек ще се възвиси в присъствието на другите гости. Помнете, всеки, който възвисява съм себе си, ще бъда унижен, а същевременно този, който истински се смирява, ще се възвиси. Затова, когато давате обяд или вечеря, не канете само приятели, братя, роднини или богати съседи, надявайки се те в отговор да ви поканят на своите празненства. Когато каните гости, канете понякога и бедни, усъкътени и слепи. Така ще бъдете благословени в своето сърце, защото добре знаете, че куците и съкатите няма да могат да ви се отплатят за вашата милосърдна помощ. Две причета за тържествената вечеря. 1, 6, 7, 2, 1, 1835, 1, когато Исус свърши да говори на сутрешната трапеза при Фарисея, един от присъстващите законници, желаяки да прекъсне тишината, каза първото, което му мина през ума, «Блажен е, който вкуси хляба в Царството Божие», което в тези времена беше обичаен израз. И тогава Исус разказа предчета, която накара да се позамисли даже разположеният към него домакин. Той каза 167 и 18352 един управител уреди тържествена вечеря, покани. Но, когости гости и когато настъпи време за вечеря, изпрати слугите да оповестят поканените, и двайте, защото всичко е готово. И всички, сякаш наговорили се, започнаха да се извиняват. Първият каза, аз купих земя и трябва да отида и да я видя, моля те, извини ме. Друг каза, аз купих пет двойки бикове и трябва да отида да ги получа, моля те, извини ме. Третият каза, аз току-що се ожених и за това не мога да дойда. Слугите се върнаха в къщи и предадоха всичко това на. Господаря. И слушвайки ги, стопанинът на дума се разгневи и каза на слугите, аз приготвих това сватбено празненство, охранените животни са заклани и всичко е готово за приема на гостите, но те пренебрегнаха моята покана. Кой отишъл за своите земи, кой за стока? Те не уважават даже моите слуги, покани ли ги да дойдат на моя пир. Поради това обходете по бързо улиците и уличките на града, големите и междуселските пътища и доведете тук бедните и отхвърлените, слепите и съкътите, за да бъдат гости на пира. И слугите направиха така, както заповяда техният господар, но и след това остана място за нови гости. Тогава господарят каза на слугите, вървете по главните и страничните пътища и повикайте всички, които намерите, за да се напълни моят дом. Защото, казвам ви, че никой от поканените от мен преди това няма да вкуси от моята вечеря. И слугите направиха така, както им заповяда господарят, и думът му се напълни. 1672-3-1835,3 и изслушвайки тези думи, те се разотидоха. Всеки се прибра в къщи. Като минимум един от надсмиващите се фарисеи, присъстващи тази сутрин, разбра значението на тази притча, защото в този ден той беше кръстен и публично призна своята вяра в Евангелието за царството. Вечерта Абнер повтори тази притча в своята проповед на Общото събрание на вярващите. 167, 24, 1835,4 На следващия ден всички апостоли започнаха да се упражняват в философия, опитвайки се да обяснят значението на тази притча за тържествената вечеря. Макар че Исус с интерес и изслушваше всяко от различните тълкувания, той упорито отказваше да им помогне да разберат притчата. Той повтаряше само: Нека всеки сам открие смисъла в своята собствена душа. 3. Жената, обладана от дух на немощ. 1673-1835,5 Абнер се оговори за проповед на учителя в синагогата в най-близката събота. Това стана първата поява на Исус в синагогата от тогава, откакто всичките затвориха своите врати за неговото учение по разпореждане на Синедриона. Завършвайки службата си, Исус погледна пред себе си и видя прегърбена жена на преклонна възраст с скръбно изражение на лицето. Тази жена отдавна беше обладана от страх, в нейния живот не беше останало място за радост. Слизайки от катедрата, Исус се приближи към тази прегърбена старица и като я докосна по рамото, каза, жено, ако само беше повярвала, щеше напълно да се освободиш от своя дух на немощ. И тази жена, която повече от 18 години беше обнетявана от страх, който я държеше прегърбена и изкувана, повярва в думите на учителя и благодарение на своята вяра веднага се изправи. Когато тя видя, че се е изправила, гръмко прослави Бога. 16732 1836,1, независимо от това, че недъгът, от който страдаше тази. Жена беше изключително психически, нейната прегърбеност беше. Следствие от депресия, хората решиха, че Исус е изцелил истински физически недъг. Макар, че богомолците на синагогата в Филаделфия се отнасяха дружелюбно към ученията на Исус, главният управител на синагогата беше враждебно настроен фарисей. И доколкото той, както и богомолците, смяташе, че Исус е изцелил физически недък, той стана и, негодувайки заради това, че Исус си е позволил да направи това в събота, каза на всеослушание, нима не са. За работа шесте дни в седмицата. Ами идвайте и се изцелявайте в тези работни дни, а не в съботния ден. и 18362 След тези думи на враждебно настроения управител Исус отново се качи на възвишението за ораторите и каза, защо да лицемерим? Нима всеки от вас не отвързва своя вол или овен от конюшнята в събота и не го води на водопой. Ако такова действие е позволено в събота, не следва ли тази дъщеря на Авраам, скувана от зло вече 18 години, да бъде освободена от това и доведена до водите на свободата и живота даже в този съботен ден? И докато жената продължи да възхвалява Бога, противникът на Исус беше засрамен, а богомолците се радваха заедно с нея на нейното изцеление. 1.6734-1836,3 в резултат на осъждането, което Исус публично изказа тази събота, главният управител на синагогата беше свален от длъжност, а неговото място зае последовател на Исус. 1.6735-1836,4 Исус често освобождаваше такива хора, станали. Жертва на страха от духовна немощ, психически депресии и окови на страха. Но хората смятаха, че всички подобни недъзи са или физически болести, или случаи на обладаност от зли духове. 16736 1836,5 в неделя Исус отново учеше в синагогата и мнозина бяха кръстени от Абнер по пладне на този ден в реката, протичаща на юг от града. На следващия ден Исус и десетте апостоли трябваше да тръгнат обратно за лагера при Пела, но им попречи пристигането на един от куриерите на Давид, доставил спешно съобщение за Исус от неговите приятели в Витания, близо до Иерусалим. 4. Веста от Витания 16741 18366 късно вечерта в неделя, 26 февруари. В Филаделфия пристигна куриер от Витания със съобщение от Марта и Мария, в което се казваше Господи. Този, когато обичаш, е много болен. Тази вест беше предадена на Исус при завършване на вечерната беседа точно в момента, когато той се прощаваше с апостолите за нощта. Отначало Исус нищо не отговори. Настъпи една от тези странни паузи, когато той сякаш общуваше с нещо външно и далечно. А след това, като вдигна очи, той се обърна към куриера и апостолите чуха неговите думи, в действителност тази болест не води до смърт. Не се съмнявайте, че тя може да прослави Бога и да възвиси неговия син. 1674-2837,1 Иисус харесваше много Марта, Мария и техния брат Лазар. Той ги обичаше и беше горещо привързан към тях. Неговата първа човешка подбуда беше веднага да тръгне към тях, за да им помогне, но на неговия обединен ум хрумна друга идея. Той почти се беше отказал от надеждата, че иерусалимските водачи ще приемат царството, но продължаваше да обича своя народ и сега му хрумна план, съгласно който на книжниците и фарисеите на Иерусалим щеше да бъде предоставена още една възможност да приемат неговите учения. Той реши, ако такава е волята на отеца, да направи това последно възвание към Иерусалим най-съвършеното и могъщо деяние за целия си земен живот. Иудеите се държаха за своята представа за чудотворния избавител. И макар, че той се отказваше да се спуска до Материални чудеса или домирска проява на политическа сила, този път той действително поиска от отеца съгласие да прояви своята още недемонстрирана власт над живота и смъртта. 1674-3-1837,2 обикновено евреите погребваха своите покойници в деня на смъртта. В толкова горещ климат такава практика беше необходимост. Нарядко се случваше така, че в гробницата полагаха човек, намиращ се в почти коматозно състояние, и на втория или даже третия ден този човек излизаше от гробницата. На вярваха, че даже ако духът или душата може да остава редом с тялото в течение на два или три дни, той никога не се задържа тук повече от три дни, че към четвъртия ден разлагането става непреодолимо и че никога не се връща от гробницата след изтичането на такъв срок. Именно по силата на такива причини Исус се задържа в Филаделфия още две нощи, преди да се подготви да отиде в Витания. 16744 1837,3 това рано сутринта в сряда той каза на своите апостоли Гответе се за път, спешно тръгваме за Юдея. И когато апостолите чуха тези думи на своя учител, те се уединиха, за да се посъветват един с друг. Яков възглави съвещанието и те стигнаха до единодушното мнение, че би било безумие да позволят на Исус отново да отиде в Юдея, след което те дойдоха при Исус и му съобщиха своето единодушно мнение. Яков каза, учителю, преди няколко седмици ти беше в Ярусалим, където водачите търсеха твоята смърт, а народът искаше да те пребие с камъни. Тогава ти даде на тези хора възможността да приемат истината и ние няма да ти позволим отново да отидеш в Юдея. 1837,4 На това Исус каза, Нима не разбирате, че в течение на 12 дневни часа човек може да изпълнява безопасно своята работа. Ако човекът върви по пътя през деня, той няма да се спъне, защото през деня е светло. Ако върви през нощта, може и да се спъне, защото няма светлина. Докато продължава моят ден, аз не се боя да влизам в юдея. Бих искал да направя още едно чудо за тези юдеи, бих искал да им дам още един шанс да повярват дори при техните условия, условия, излизащи от външната слава и зрима демонстрация на могъществото на отеца и любовта на сина. Освен това нима не осъзнавате, че нашият приятел Лазар е заспал и аз бих искал да го пробудя от сън. 16746 1837,5, тогава един от апостолите каза, «Учителю, ако Лазар е заспал, то непременно ще оздравее». В тези времена сред евреите беше прието да се говори за смъртта като за форма на сън, но доколко апостолите не разбраха, че Лазар е напуснал този свят, Иисус повтори. На ясен език, Лазар е мъртъв. И даже ако това не спаси други, а се. Радвам за вас, че не съм бил там, защото у вас ще се появи ново основание да повярвате в мен. И това, което видите, трябва да ви укрепи при подготовката за деня, когато ви напусна и отида при отеца. 16747-1838,1, като видя, че не успяват да го убедят да не ходи в Юдея и че някои апостоли не желаят даже да го съпровождат, Тома се обърна към своите другари с думите, ние разказахме на учителя за нашите опасения, но той е изпълнен с решимост да отида в Витания. Аз съм уверен, че това е краят, те със сигурност ще го убият. Но ако такава е волята на учителя, нека да се държим мъжки, да тръгнем и ние на път. За да умрем заедно с него. И така беше винаги по въпросите, които изискваха обмислене, постоянство и мъжество, Тома винаги беше устойте на 12 апостола. Пет по пътя към Витания. 16751 1838,2 Иисус отиде в Юдея, съпровождан от приблизително 50 приятели и врагове. В среда, по време на обедната трапеза, той излезе пред своите апостоли и останалите членове на тази група с беседа на тема Условията за спасение, и в края на този урок разказа притчата за Фарисея и Митеря, събирача на налози. Исус каза, и така, вие виждате, че Отецът дава спасение на децата човешки и това спасение е безвъзмезден дър за всеки смъртен, чиято вяра му позволява да стане син на Божественото семейство. Човек не може да направи нищо, за да заслужи това спасение. С лицемерни деяния няма да купиш Божието благоволение и с публични молитви няма да запълниш отсъствието на жива вяра в сърцето. Със своето показно служене можете да излъжете хората, но Бог гледа във вашите души. Ето добър пример за това, за което говоря. Двама души отишли в храма да се помолят, единият фарисей, а другият емитър. Фарисеят стоеше и се. Молеше за себе си, Боже. Благодаря ти, че не приличам на другите. Хора, грабители, неуки, несправедливи, прелюбодейци или даже на този емитър аз постя два пъти седмично и отдавам една десета от всички свои доходи. Митарят застанал в страни, не смел даже да вдигна очи към небето и, биейки се в гърдите, говорил, Боже. Бъди, Милостив към мен, грешника. Казвам ви, че по-скоро Митарят, а не Фарисеят, си е отишъл вкъщи с одобрението Божие, защото всеки възвисяващ сам себе си ще бъде унижен, а унижаващият себе си ще се възвиси. 1.6.7.5.2.1838.3 1838,3 тази нощ в Ирихон враждебно настроените фарисеи. Както някога техните другари в Галилея се опитаха да хванат учителя в капан, да го склонят да обсъжда брака и развода, но Исус изкусно се отклони от техните опити да го сблъскат с техните закони, регулиращи развода. Както митарят и фарисеят бяха пример за добра и лоша религия, така техните правила за развода служеха за противопоставяне между най-добрите закони на брачния кодекс на евреите и позорната разпуснатост на фарисейските тълкувания на бракоразводния устав на Мойсей. Фарисеят съдеше себе си по нишите мерки, митарят се измерваше себе си с най-висшия идеал. За фарисея на беше средство за потопяване в лицемерно бездействие, увереност в лъжливата духовна безопасност. За митаря на Божността беше средство за пробуждане на неговата душа до осъзнаване на необходимостта от покаяние и изповед и приемането чрез вярата на милосърдна прошка. Фарисеят търсеше законност, митарят търсеше милосърдие. Законът на Вселената гласи, молете и ще ви се въздаде. Търсете и ще намерите. 1 6 7, 5, 3. 1838,4, макар че Исус не позволи да го въвлекат в спор с фарисеите относно развода, той провъзгласи позитивното учение, разкриващо висшите идеали относно брака. Той възвиси брака като най-идеалното и висшето от всички човешки отношения. Точно така даде да се разбере, че рязко осъжда немарливостта и. Несправедливостта на бракоразводната практика на иерусалимските евреи, позволяващи в тези времена на мъжа да се развежда със своята жена по най-незначителния повод, например, въз основа на това, че тя готви лошо, че е лоша домакиня или просто защото той е увлечен от жена с по-привлекателна външност. 16754-1839,1, но фарисеите даже учеха, че тази облегчена практика на развода е особена привилегия, предоставена на еврейския народ, на първо място, на фарисеите. Затова, макар че Исус се отказа да направи изявление за брака и развода, той крайно рязко осъждаше тези позорни издавателства над брака и отбелязваше тяхната несправедливост по отношение на жените и децата. Той никога не одобряваше която и да е форма на развод, даваща на мъжа предимство пред жената. Учителят одобряваше само тези учения, които дават на жената равни права с мъжа. 1.6.7.5.5.1839.2, макар че Исус не предлагаше нови норми, регулиращи брака и развода, той призоваваше евреите да съблюдават своите. Собствени закони и повисши учения. Той постоянно обръщаше вниманието им на писанията, стремейки се да подобри техните обичаи съгласно дадените социални норми. Поддържайки по този начин високи и идеални представи за брака, Исус изкусно избягваше сблъсъка със своите опоненти по въпросите на социалните норми, отразени както в техните писани закони, така и в почитаните от тях бракоразводни привилегии. 16756 1839,3 на апостолите им беше много трудно да разберат нежеланието на, на учителя да излезе с позитивни изявления относно научните, социални, економически и политически проблеми. Те не. Разбираха до край, че неговата земна мисия е посветена изключително на разкриването на духовните и религиозни истини. 16757 1839,4 по-късно тази вечер, след беседата на Исус за брака и развода, апостолите в лични беседи му зададоха много допълнителни въпроси и неговите отговори им позволиха да се избавят от множество недоразумения. В заключение Исус каза: Бракът е благородно дело и всички хора трябва да се стремят към него. Това, че синът човешки изпълнява своята земна мисия в самота, по никакъв начин не говори за привлекателността на брака. Аз постъпвам така по волята на Отеца, но същият този Отец е предписал да се създадат мъже и жени, и Божествената воля се състои в това, мъжете и жените да намират своето висше служене и донасяната от това служене радост в семейството, което се създава за приемането и възпитанието на децата, в създаването на които родителите стават партньори на Творците на небето и земята. За това мъжът оставя баща си и майка си и се. Съединява с жената и двамата стават едно. 16758 1839.5 Така Исус избави апостолите от много съмнения относно брака и проясни много недоразумения относно развода. В същото време той направи много за възвисяване на техните идеали за социален съюз и повишаване тяхното уважение към жените, децата и семейството. 6 Благословението на малките деца. 16761 1839.6 тази вечер идеите на Исус за брака и благословеността на децата станаха достояние на целия Ерихон, за това на следващата сутрин. Дълго преди Исус и апостолите да започнат да се приготвят за път и още преди закуска, десетки майки дойдоха тук, където се беше установил Исус, носейки своите деца и водейки ги за ръка, за да го молят да благослови мълчуганите. Когато апостолите излязоха и видяха събралите се тук майки със своите деца, те се опитаха да ги отпратят, но тези жени заявиха, че ще си отидат, едва след като учителят положи на децата им ръце и ги благослови. И когато апостолите започнаха гръмко да ругаят тези майки, Исус, чувайки шума, излезе и възмутено ги порица, като каза: Нека малките деца дойдат при мен, не ги спирайте, защото такива като тях принадлежат на Царството Небесно. Истина, истина ви казвам, който не приеме Царството Божие като дете, той едва ли ще може да влезе в него и да достигне пълна духовна зрелост. 1.6.7.6.2.1840.1, след като каза това на своите апостоли, учителят прие. Всички деца и положи на тях ръце, вселявайки със своите думи мъжество и надежда в техните майки. 1.6.7.6.3.1840.2, Иисус често разказваше на своите апостоли за небесните обители, където еволюиращите божии деца трябва да растат духовно така, както в този свят децата растат физически. И наистина, свещеното нарядко изглежда обикновено, както в този ден, когато тези деца и техните майки не се досещаха, че разумните същества във Вселената Небадон гледат децата на Ерихон, играещи със Създателя. На Вселената 1.6.7.6.4.1840.3 Положението на жените в Палестина беше значително подобрено благодарение на учението на Исус. Това би станало и в целия останал свят, ако неговите последователи не се отдалечиха толкова от онова, на което той толкова старателно ги учеше. 16765 1840,4 тук, в входа на обсъждането на началното. Религиозно обучение на децата в духа на божественото поклонение, Иисус сношаваше на своите последователи огромната ценност на красотата като влияние, извикващо потребност от поклонение, особено при децата. С наставление и пример учителят разкриваше ценността на поклонението пред Създателя в естественото обкръжение на Сътворения свят. Той предпочиташе да общува с Небесния Отец, сред дърветата и в обкръжението на нишите създания на света на природата. Той се радваше, съзерцавайки Отеца във въодушевяващата гледка на звездните светове на синовете Създатели. 16766 1840,5, когато хората са лишени от възможността да се покланят на Бога в природния храм, те трябва да направят всичко, което е по силите им, за създаване на храмове на красотата, привлекателни в своята простота художествено оформени светилища, където, заедно с интелектуалния подход към духовното общуване с Бога, биха могли да се пробуждат най-висшите човешки емоции. Истината, красотата и светостта са могъщи и действени помощници в истинското поклонение. Но само богатата украсеност и прекомерната натруфеност на сложното и показно човешко изкуство не спомагат за духовно общуване. Красотата е най-религиозна, когато е най-проста и естествена. Какво нещастие е, че децата за пръв път се запознават с публичното поклонение в хладни и голи помещения, изцяло лишени от. Увличаща красота и толкова далеч от каквито и да било признаци за добро настроение и водушевяваща святост. Детето следва да се запознае с поклонението сред природата, а в последствието трябва да съпровожда своите родители в обществените домове за религиозни събирания, които трябва да бъдат поне толкова привлекателни и художествено прекрасни, както и домът, в който то живее. Седем. Разговорът за ангелите. 16771 1840,6, докато те се изкачваха по хълмовете, отправяйки се от Ярихон към Витания. Натанаил през голяма част от пътя вървеше редом с Исус и от обсъждането на децата във връзка с Царството Небесно те постепенно стигнаха до въпроса за служенето на ангелите. Накрая Натанаил попита Исус, отчитайки това, че първосвещеникът е Садукей, а Садуките не вярват в ангели, какво следва да говорим на народа за небесните помощници. Тогава, в частност, Исус каза: и едно ангелските воинства са отделна категория от Създадени същества, те изцяло се различават от материалната категория на смъртните създания и действат като особена група вселенски разумни същества. Ангелите не се отнасят към тази група създания, които са наречени в писанията «Синове Божии», те не принадлежат и към прославените духове на смъртните хора, възхождащи през небесните обители. Ангелите са непосредствено създадена категория и не се размножават само духовното родство. Обединява ангелското воинство с човешкия род. На един от етапите от своя прогрес при възхождането към отеца в рай човек действително преминава през състоянието на същество, аналогично на ангела, но смъртният човек никога не става ангел. 1.6773.1841,2 за разлика от човека, ангелите никога не умират. Ангелите са безсмъртни, стига да не бъдат въвлечени в греха, както стана това с унези от тях, които се оказаха свързани с лъжата и измамата на Луцифер. Ангелите са небесни духовни слуги и не са нито премъдри, нито всемогъщи. Но всички верни ангели са наистина чисти и свети. 16774-1841,3 и нима не помните как някога ви говорех, че ако вашите духовни очи бяха помазани, щяхте да видите как се разтварят небесата и как възхождат и нисхождат ангелите Божии. Именно благодарение на служенето на ангелите, един свят поддържа връзка с другите, защото нима не ви повтарях често, че имам и други овце, които не принадлежат към това стадо. И тези ангели не са шпиони на духовния. Свят, които ви следят, а след това отиват при отеца, за да му разкажат. Запомислите на вашето сърце и да се общят за делата в плът. Отецът не се нуждае от такова служене, доколкото във вас живее неговият собствен дух. Но тези ангелски духове действително информират една част от небесното творение за делата на другите, по далечни части на Вселената. И много от ангелите, участващи в управлението на Отеца и действащи във Вселената на синовете, биват изпращани в служба на човешките раси. Когато ви учех, че много от тези серафими са попечителски духове, аз не използвах образен език или поетически. Стил. И всичко това е така, макар че на вас ви е трудно да разберете тези неща. 16775 18414 Много от тези ангели участват в спасението на хората, защото нима не ви разказвах за радостта, която обхваща се Ерафима, когато душата решава да се откаже от греха и да пристъпи към търсене на Бога. Аз ви разказвах и за радостта от присъствието на ангелите небесни за един каещ се грешник, с това давайки да се разбере, че съществуват и други, по висши категории небесни същества, които също се занимават с духовното благополучие и божествения прогрес на смъртния човек. 16776 1841,5. Освен това, тези ангели имат пряко отношение към средствата, с помощта на които духът на човека се освобождава от седа от плът и тялото, бъра, и неговата душа се препраща в небесните обители. Ангелите са надежни небесни проводници на човешката душа в течение на този неизследван и на определен период от време, който преминава между смъртта в плът и началото на нов живот в обителите на духа. 16777 1841,6 и той щеше да продължи да говори с Натанаил за служенето на ангелите, ако не беше Марта, която узна за приближаването на учителя към Витания от своите другари, видели как той се спуска от източните хълмове. И тя забърза към него, за да го посрещне. Книгата Орантия. Документ 167 части съдържание. Документ 169. Документ 168. Възкресяването на Лазар. 1.6801.1842,1 беше малко след обяд, когато Марта излезе от витания да посрещне Исус, спускащ се от гребена на съседния хълм. Изминаха вече 4 дни от смъртта на нейния брат Лазар, погребан в семейната гробница в далечния край на градината в неделя след обед. Сутринта този ден, четвъртък, входът на гробницата беше затворен с камък. 1682 когато Марта и Мария изпратиха на Исус съобщение за болестта на Лазар. Те не се съмняваха, че учителят ще предприеме нещо. Те знаеха, че техният брат е безнадежно болен, и макар че едва ли се надяваха, че Исус ще захвърли своя труд като учител и проповедник, за да им дойде на помощ. Тяхната увереност в неговите способности на изцелител беше толкова голяма, че им се струваше. Достатъчно е той да произнесе нуждите думи и Лазар веднага ще оздравее. И когато Лазар умря няколко часа, след като куриерът тръгна от Витания към Филаделфия, те решиха, че това е станало поради. Факта, че учителят твърде късно е узнал за болестта на техния брат, когато Лазар беше мъртъв вече няколко часа. 1680318423, но както те, така и всички техни вярващи приятели, бяха крайно озадачени от съобщението, доставено от куриерите в Витания през първата половина на деня във вторник. Пратеникът твърдеше, че със своите уши е чул как Исус е казал. Тази болест в действителност не е за смърт. Те също така не можеха да разберат защо той не им е изпратил вест и не е предложил някаква друга помощ. 1.6804-1842,4 Много приятели от съседните селища и Иерусалим. Дойдоха тук, за да утешат убитите от мъка сестри. Лазар и неговите сестри бяха деца на състоятелен и уважаван еврейн, старейшина на това неголямо село Витания. И независимо от това, че и тримата отдавна бяха убедени последователи на Исус, те се ползваха с огромно уважение сред всички, които ги познаваха. Те бяха наследили обширни лузя и маслинени градини, разположени в покрайнините, и за тяхното богатство говореше и това, че можеха да си позволят да построят на своя семейен участък семейна гробница, в която вече бяха положени и двамата им родители. 16805 1842,5, Мария беше изгубила надежда за пристигането на Исус и се предаде на своята мъка, но Марта не загуби надежда чак до тази сутрин, когато те затвориха входа към гробницата с камък и го запечатаха. Но и след това тя помоли съседското момче да следи пътя за Ерихон от върха на хълма на изток от Витания и именно този юноша извести за приближаването на Исус и неговите приятели. 1.6.8.0.6 1842,6, срещайки Исус, Марта падна в краката му. Възкликна, учителю, ако ти беше тук, моят брат щеше да е жив. Марта беше обхваната от много опасения, но тя с нищо не издаде своите съмнения и не посмя да критикува поведението на учителя в това, което се отнасяше до смъртта на Лазар. Когато тя замлъкна, Исус се наклони, изправяйки я на крака, каза: Само вярвай, Марта, и твоят брат ще възкръсне отново. Марта отговори, аз зная, че той ще възкръсне в последния ден, аз и сега вярвам, че нашият отец ще ти даде всичко, което поискаш. 1-6-8-0-7-1843-1, Тогава Исус, гледайки Марта в очите, каза, аз съм възкресението и животът, вярващият в мен, дори да умре, ще живее. И всеки, който живее и вярва в мен, наистина никога няма да умре. Марта, ти вярваш ли в това, и Марта отговори на учителя, да, аз вече отдавна вярвам в това, че ти си избавителят, синът на живия Бог, този, който трябваше да дойде в този свят. 1.6.8.0.8.1843,2, когато Исус попита за Мария, Марта веднага отиде в дома и прошепна на сестра си, учителят е тук и те вика. Чувайки. Това Мария бързо стана и побърза да отида при Исус, който все още. Оставаше на известно разстояние от дома, там, където го срещна Марта. Приятелите, които бяха с Мария и се опитваха да я отешат, виждайки, че тя по спешност стана и излезе, я последваха, решавайки, че тя отива при гробницата, за да оплаква Лазар. 1.6809.1843,3 Много от присъстващите бяха най-злите врагове на Исус. Именно за това Марта отиде да го посрещне сама. По същата причина тя тайно съобщи на Мария, че той пита-пита за нея. Макар че Марта жадуваше да види Исус, на нея се искаше да избегне възможните иерусалимски врагове. Марта се канеше да остане в дома заедно с техните приятели, докато Мария посреща Исус, но нейният. План не успя, защото всички последваха Мария и неочаквано се натъкнаха на учителя. 6-010 18434 Марта заведе Мария при Исус. Виждайки учителя, Мария падна в краката му и възкликна, ако ти беше тук, моят брат нямаше да умре. И когато Исус видя как всичките скърбят за смъртта на Лазар, неговата душа се проникна от състрадание. 168011 18435 забелязвайки, че Мария се приближи към Исус, за да се поздрави с Него. Скърбящите се отместиха на страна, а Марта и Мария започнаха да беседват с учителя, слушайки Неговите утешителни думи и призиви да запазят силна вяра в Отеца, изцяло да се подчинят на Божествената воля. 1680-012-1843,6 Човешкият разум на Исус беше крайно развълнуван от сблъсъка между неговата любов към Лазар и усиротелите сестри и възмущението и презрението към показната и лицемерна демонстрация на чувства в някои от тези навярващи и кръвожадни юдеи. Исус беше дълбоко възмутен от показването от част от Нимите приятели на Лазър на изкуствена и външна скръп, доколкото Подобна фалшива скръп се съчетаваше в техните души с толкова ожесточена враждебност към самия Него. При все това някои от тези евреи бяха искрени в своите чувства и бяха истински приятели на семейството. Едно в гробницата на Лазар. 16811 1843,7 След няколко минути Исус, утешавайки Марта и Мария в страни от скърбящите, попита къде го положихте. Марта отговори: Ела и Виш. Учителят мълчаливо вървеше след двете скърбящи сестри и плачеше. Когато приятелски настроените евреи, които го следваха, видяха неговите сълзи, един от тях каза, виж колко обичаше Лазар. Нима Тони, който даде зрение на слепия, не можа да предпази този човек от смърта. Към това време те вече стояха край семейната гробница, неголяма естествена пещера или глъбнатина в издадената част на скалата, възвисяваща се приблизително на около 10 метра в далечния край на градинския участък и 28441 На нас ни е трудно да обясним на човешкия разум какво именно предизвика сълзите на Исус. Макар, че в наше разпореждане има резултати от регистрацията на Обединените човешки емоции и божествени мисли, зафиксирани в разума на личностния настройчик, ние не сме съвсем уверени в действителната причина за тези емоционални прояви. Склонни сме да смятаме, че Исус плачеше под въздействието на цял ред чувства и мисли, протичащи в това време в Неговото съзнание, а именно, 1.6.8.1.3.1844.2.1. Той изпитваше неподправено, пълно спечел състрадание към Марта и Мария, дълбоко и по-човешки обичаше тези сестри, загубили своя брат. 1.6.8.1.4.1844.3.2. Неговият разум беше смутен от присъствието на тълпа скърбящи, някои от които бяха искрени, а други само се преструваха. Него винаги го възмущаваше показната проява на скръп. Той знаеше, че сестрите обичат своя брат и не се съмняват в. Спасението на вярващите. Възможно е тези противоречиви чувства да обясняват защо той заплака, когато се приближиха към гробницата. 1681 5 1844,43 той истински се съмняваше следва ли Лазар да се възвръща към земния живот. Неговите сестри действително се нуждаеха от това, макар че той прекрасно знаеше, че на Лазар предстои да премине през жестоки преследвания поради това, че ще стане най-голямата демонстрация на божественото му гъщество на сина човешки. 1.6.8.1.6.1844,5, а сега ние можем да разкажем интересен и поучителен факт. Независимо, че настоящият разказ се разгръща като естествено и нормално за човешкия живот събитие, в него има много любопитни допълнителни аспекти. Макар, че куриерът пристигна при Исус в неделя и му разказа за болестта на Лазар и макар, че Исус предаде съобщението, че това не е за смърт, заедно с това той лично се яви в Витания и даже попита сестрите, къде го положихте. Макар, че всичко това позволява да се предположи, че учителят е действал съобразно условията на този живот и в съответствие с ограничените познания на човешкия разум, при все това архивите на Вселената показват, че личностният настройчик на Исус се е разпоредил за безсрочно задържане на настройчика на Лазер на планетата след смъртта и че това разпореждане е било регистрирано 15 минути преди Лазер да изпусне последния си дъх. 16817 1844,6 Знаел ли е Божественият разум на Исус още преди? Смъртта на Лазар, че той ще го възкреси от мъртвите. Това не ни е. Известно. Ние знаем само това, за което разказваме тук. 1844,7 Много от враговете на Исус се подиграваха над неговите чувства и си говореха, ако този човек му е бил толкова скъп, защо той толкова дълго се забави преди да се появи в Витания. Ако това, което говорят за него е истина, то защо той не спаси своя любим приятел? Каква полза да изцелява странични хора в Галилея, ако не може да спаси този, когото обича? и те всечески се надсмиваха и омалуважаваха ученията и направеното от Исус. 168 9 18448 така в този четвъртък, към два и половина следобед, всичко беше готово за това, в малкото селище Витания да стане най-голямото от всички чудеса, свързани с земното служене на Михаил Небадонски. Най-голямата демонстрация на божествено могъщество за цялата негова инкарнация в плът, тъй като неговото собствено възкресение стана, след като той беше освободен от оковите на смъртния живот. 168 18451 неголямата група, събрала се край гробницата на Лазар. Даже не се досещаше, че редом с нея се намира огромна маса небесни. Същества, събрани под ръководството на Гаврил, които с нетърпение очакват указанията на личностния настройчик на Исус, готови да изпълнят повелята на своя любим суверен. 168 и 18452 когато Исус произнесе своята заповед, махнете камъка. Събраните небесни същества се приготвиха за драматичното възкресяване на Лазар и възстановяването му в образа на неговата смъртна плът. В сравнение с обичайния метод на възкресяване на смъртните феморонти на форма такова възкресение е значително посложно за изпълнение и изисква участието на много по-голям брой. Небесни личности и е несравнимо по-широко привличане на вселенски средства. 1681121845,3 Когато Марта и Мария чуха тази заповед на Исус да отместят камъка, закриващ входа към гробницата, в тях нахлуха противоречиви чувства. Мария се надяваше, че Лазар ще бъде възкресен от мъртвите, но Марта, макар и споделяща до известна степен вярата на своята сестра, повече се безпокоеше от това, че в такъв вид Лазар не бива да бъде показван на Исус, апостолите и приятелите им. Марта попита, нужно ли е да отместваме камъка? Изминаха вече 4 дни, откакто моя брат умря и тялото е започнало да се разлага. Марта каза това още и за това, защото не знаеше защо учителят поиска да махнат камъка. Тя мислеше, че може би Исус желая за последен път да погледне Лазар. Нейното отношение не беше твърдо и определено. Докато те стояха в нерешителност пред камъка, Исус попита, Нима не ви казах веднага, че тази болест не е за смърт. Нима не дойдох да изпълня своето. Обещание, и сега, когато дойдох при вас, нима не ви казах, че ако само. Повярвате, ще видите славата Божия. Защо се съмнявате? Колко още трябва, докато започнете да вярвате и да се подчинявате? Едно и 1845,4. Когато Исус замлъкна, неговите апостоли, заедно с съседите, които бяха предложили да им помогнат, хванаха камъка и го отместиха от хода към гробницата. 1.6.8.1.1.4.1845.5 сред евреите беше разпространено вярването, че Къпката жлъч върху острието на меча на ангела на смъртта започва да действа към края на третия ден и действието се проявява напълно на четвъртия ден. Те допускаха, че до края на третия ден душата на Човека може да се намира близо до гробницата, опитвайки се да оживи мъртвото тяло, но те твърдо вярваха, че до разсъмване на четвъртия ден душата отива там, където пребивават духовете на покойниците. 1845,6. тези поверия и мнения за мъртвите и за това, как духът напуска умрелия човек, трябваше да убедят всички хора, намиращи се сега край гробницата на Лазар, както и всички, които можеха да узнаят за това, което предстоеше да стане тук. Че даденият случай е действително и истинско възкресение от мъртвите, лично извършено от този, който заяви, че е възкресението и животът. 2. Възкресяването на Лазар 168-21-1845,7 приблизително 45 -те човека, стоящи пред гробницата, смътно различаваха фигурата на Лазар, загърнат в пелена и лежащ в долната дясна ниша на погребалната пещера. Докато тези земни създания стояха там в напрегната тишина, множество небесни същества заеха своите места, готови да започнат да действат по сигнал на своя предводител Гаврил. 168 22 Иисус вдигна очи към небето и каза: Татко, благодаря ти, че ме чу и удовлетвори моята молба. Аз зная, че винаги ме чуваш, но говоря така с теб заради тези, които стоят тук, за да повярват, че ти си ме изпратил в този свят и за да знаят, че ти действаш заедно с мен в изпълнение на това, което ни предстои да извършим. И когато свърши да се моли, той извика със силен глас: Лазаре, излез. 168 8, 2, 3, 1846,2, макар че наблюдаващите станалото хора останаха неподвижни, огромното небесно воинство се задвижи, със съвместни усилия изпълнявайки повелята на Създателя. Само след 12 секунди орантийско време безжизненото тяло на Лазар оживя и скоро той вече седеше на края на каменното ложе, на което той беше положен. Неговото тяло беше загърнато в погребално платно, а лицето му беше покрито с кърпа. Когато Той стана пред тях, жив, Исус каза: Развържете го, нека върви. 16824 1846,3 всички, освен апостолите, Марта и Мария, побегнаха към дома, бледи от страх и потресени от дълбините на душата си. Макар че някои останаха, мнозина спешно се разотидоха по домовете си. 1.6825.1846.4 Лазар поздрави Исус и апостолите, а след това попита защо е обвит в погребално платно и защо се е събудил в градината. Исус и апостолите се отместиха в страни, докато Марта разказваше на Лазар за неговата смърт, погребение и възкресение. На нея се наложи. Да му обясни, че той е умрял в неделя и е бил съживен в четвъртък. Доколкото той беше загубил усет за времето от момента, в който заспа смъртен сън. 168-26-1846,5 Когато Лазар излезе от гробницата, личностният настройчик на Исус, станал вече глава на своята категория в Локалната Вселена, даде команда на бившия настройчик на Лазар, който очакваше по-нататъчни инструкции, да се върне отново в своята обитал, разума и душата на Възкресения човек. 168-27-1846,6 След това Лазар се приближи до Исус и заедно с своите сестри падна в нозете на Учителя, благодарейки и прославяйки Бога. Хващайки Лазар за ръка, Исус го изправи и каза: Сине мой, това, което стана с теб, предстои да бъде изпитано и от всички, които вярват в Евангелието, само че те ще бъдат възкресени в повеликолепен облик. Ти ще станеш живо свидетелство за провъзгласената от самия мен Истина, аз съм възкресението и животът. Но да отидем в дома и да се подкрепим с храната, необходима за тези физически тела. 1.6828.1846,7, 28 18467 Докато вървяха към дома, Гавриил освободи допълнителните групи от събралото се тук небесно воинство и фиксира първия и последен случай на възкресяване на смъртно създание на Орантия в подобие на смъртно физическо тяло. 1.6829.1846,8, 29 18468 Лазар едва ли беше способен да разбере какво е станало. Той знаеше, че е бил сериозно болен, но помнеше само, че е заспал и е бил събуден. Той никога не можа да разкаже нищо за четирите дни, прекарани в гробницата, защото се намираше в безсъзнателно състояние. Времето не съществува за тези, които заспиват съня на смъртта. 168210-1846,9, макар че в резултат от това чудо мнозина повярваха в Исус, други само затвърдиха своето решение да го отхвърлят. Към обед на следващия ден тази новина се разнесе в целия Иерусалим. Десетки мъже и жени отидоха в Витания, за да видят Лазар и да поговорят с него, а разтревожените и объркани фарисеи бързо свикаха. Заседание на Синедриона, за да решат как да реагират на тези нови събития. Три заседанието на Синедриона. 16831 1847,1 Независимо, че свидетелството на този възкресен от мъртвите човек направи много, за да се укрепи вярата на огромен брой последователи на Учителя. То практически не повлия върху отношението на иерусалимските водачи и управители и само затвърди тяхното решение по-бързо да приключат с Исус и да сложат край на Неговия труд. 1683-2847,2 в един часа на следващия ден, в петък, се състоя заседанието на Синедриона, на което предстоеше да продължи обсъждането на въпроса – какво да правим с Исус от Назарет. След повече от двучасова дискусия и язвителни дебати един от фарисеите предложи да приемат резолюция, Призоваваща незабавно да предадат Иисус на смърт и заявяваща, че той представлява заплаха за Израил, резолюцията формално задължаваше Синедриона да произнесе решение за смърт без съд и без да се съобразява с никакви прецеденти. 1683-1847,3 Внушителното висше събрание на юдейските вождове вече неведнъж беше вземало решение да задържи Иисус и да го предаде на съд по обвинение в богохулство и многобройни нарушения на свещения юдейски закон. Веднъж те вече бяха стигали до там да заявят, че той следва да умре, но в дадения случай Синедрионът за. Първ път изяви намерение да произнесе смъртна присъда преди съда. Но това решение не стигна до гласуване, тъй като след нечуваното предложение 4 на 10 от членовете на Синедриона веднага отказаха своите пълномощия. Макар, че решенията по техните оставки бяха взети едва след почти две седмици, в този ден тези 4 на 10 човека напуснаха Синедриона и повече не взеха участие в неговите заседания. При последващото разглеждане на тези оставки бяха изгонени още 5 човека, заподозрени в съчувствие към Исус. Избавяйки се от тези 9 на 10 човека, Синедрионът беше готов да съди Исус и практически единодушно да му произнесе присъда. 16834-1847,4 на следващата седмица Лазар и неговите сестри застанаха пред Синедриона. След като бяха изслушани техните показания, не остана и сянка на съмнение, че Лазар е бил възкресен от мъртвите. Макар че действията на Синедриона практически признаха факта на възкресяването на Лазар, протоколите от заседанието. Съдържаха резолюция, приписваща това и всички останали извършени. От Исус чудеса на силата на княза на дяволите, с когото, както се твърдеше, бил свързан Исус. 1847,5, независимо от източника на чудотворната сила на Исус, еврейските водачи бяха убедени, че ако не го спрат веднага, то скоро в него ще повярва целият обикновен народ. Освен това те бяха уверени в сериозното усложняване на отношенията с римските власти, тъй като множество вярващи в Исус хора го смятаха за Месия, за избавител на Израил. 16836 1847,6 именно на това заседание първосвещеникът Кефа за пръв път произнесе старото еврейско изречение, което в последствие. Той наведнъж повтаряше, по-добре да умре един човек, отколкото да загине цял народ. 16837 1847,7 Макар че по обед в този тревожен петък Исус беше предупреден за плановете на Синедриона, той никак не се разтревожи и продължаваше своя съботен отдих при приятели във Витфагия, едно селце близо до Витания. Рано сутринта в неделя Исус и апостолите се събраха, както се и бяха уговорили, в дома на Лазар и вземайки си довиждане с витанското семейство, тръгнаха обратно към лагера Крейпела. 4. Отговорът на молитвите. 16841 1848,1 По пътя от Витания запела, апостолите зададоха на Исус много въпроси. Учителят отговори охотно на тях, с изключение на тези, които се отнасяха до подробностите по възкресяването на мъртвите. Такива проблеми бяха над разбирането на апостолите, затова Учителят се отказа да обсъжда тези въпроси с тях. Напускайки Витания тайно, те бяха сами. И затова Исус се възползва от възможността да разкаже на десетте апостоли много неща, които, както той смяташе, щяха да ги подготвят за надигащите се изпитания. две развълнувани от последните събития, апостолите прекараха много време в обсъждане на своите неотдавнашни впечатления, свързани с молитвата и отговорите на нея. Всичките помнеха изявлението на Исус пред Витанския куриер в Филаделфия, когато той ясно каза, тази болест не е за смърт. При все, това, независимо от това обещание, Лазар действително беше умял. Целият този ден те постоянно се връщаха към този въпрос, отговора на молитвата. 1.6843.1848,3 отговорите на Исус на техните многобройни въпроси могат да бъдат обобщени последния начин. 1.6844.1848,41. Молитвата е самоизражение на крайния разум в опита му да се приближи към безкрайното. Затова появата на молитвата неизбежно се ограничава съзнанието, мъдростта и атрибутите на крайното. Така отговорът неизбежно трябва да се обославя от видения, цели, идеали и прерогативи на безкрайното. Невъзможно е да се проследи непрекъснатата последователност на материалните явления между формирането на молитвата и възприемането на пълен духовен отговор на нея. 1.6845.1848,52 Когато стане явно, че молитвата е останала без отговор, често забавянето предвещава още по-добър отговор, който, по силата на някаква основателна причина, съществено се е забавил. Когато Исус каза, че болестта на Лазар в действителност не е за смърт, той вече беше мъртъв от 11 часа. Нито една искрена молитва не остава без отговор, освен когато по висшата гледна точка на духовния свят намери по-добър отговор, отговор, който удовлетворява молбата на човешкия дух в противоположност на молитвата само на разума на човека. 1 1848,63. Когато молитвите на времето са продиктувани от духа и изразени във вярата, те нерядко са толкова обширни и всеобхватни. Че да се отговори на тях може само във вечността, крайната молба е понякога толкова преизпълнена от стремеж към безкрайното, че се налага отговорът да се отлага продължително време в очакване на появата в създанието на адекватна способност за възприятие. Проникнатата от вяра молитва може да бъде толкова всеобхватна, че получаването на отговора да е възможно само в рая. 1848,74. По своята същност отговорите на молитвата на смъртния разум често са такива, че могат да бъдат приети и осъзнати, едва след като същият този възнасящ молитвата разум постигне безсмъртно състояние. Нарядко материалното същество може да получи отговор на своите молитви, едва след като подобен индивид напредне до духовното ниво. 1848,85. Молитвата на позналия Бога човек може да бъде толкова изкривена от невежество и толкова деформирана от суеверие, че отговорът на такава молитва би бил крайно нежелателен. В такива случаи на духовните посредници се налага по такъв начин да преобразуват молитвата, че когато пристигне отговорът, молителят се оказва напълно неспособен да го разпознае като отговор на своята молитва. 1.6.8.4.9.1848.9.6 всички истински молитви се адресират до духовни същества и на всички такива молби следва да се отговаря на езика на духа, и всички такива отговори трябва да се заключават в духовните реалности. Духовните същества не могат да дават материални отговори на духовните молби, даже на материалните същества. Материалните същества са способни успешно да се молят само когато се молят в духа. 1684101849.17 никой молитва не може да разчита на отговор, ако не е родена в духа и не е нахранена с вяра. Вашата искрена вяра предполага, че вие фактически предварително предоставяте на този, който изслушва вашите молитви, пълното право да отговаря на вашите молби в съответствие с тази висша мъдрост и тази божествена любов, които, както ви подсказва вярата, винаги движат съществата, на които се молите. 168411 1849,28. Детето винаги е в правото си да се обърне към. Родителя и родителят винаги остава верен на своите родителски задължения по отношение на незрялото дете, когато неговата голяма мъдрост изисква отговорът на молитвата да бъде задържан, изменен, разделен на части, да превъзхожда молбата или да бъде отложен до следващия стадий на духовен възход. 168412-1849,39 Без колебания възнасейте духовни молитви, не се съмнявайте в получаването на отговора на своите молби. Тези отговори могат да бъдат отложени до подобри времена в очакване на вашето бъдещо постигане на тези духовни нива на действително космическо постижение в този или други светове, където ще можете да познаете и да се възползвате от дългоочакваните отговори на своите предишни, но не своевременни молби. 168413-1849,410 Нито една искрена, родена в духа молба не остава без отговор. Молете и ще получите. Но вие следва да помните, че сте. Еволюционни създания на времето и пространството, за това трябва постоянно да се съобразявате с пространствено-времевия фактор в опита на личното приемане на пълните отговори на своите многобройни молитви и молби. Пет по-нататъчната съдба на Лазар и 18495 Лазар остана в своя дом в Витания, в центъра на вниманието на множество искрени вярващи и многобройни любопитни, чак до седмицата на разпъването на Исус, когато той беше предупреден, че синедрионът е произнесъл решение за неговата смърт. Управителите на юдеите бяха изпълнени с решимост да сложат край на понататъчното разпространяване на ученията на Исус и те вярно разсъдиха, че би било безполезно да убиват Исус и при това да оставят жив Лазар, олицетворяващ най-голямото от извършените от Исус чудеса и потвърждаващ със своето съществуване факта на възкресяването му от Исус от мъртвите. Към това време Лазар вече беше подложен на жестоки преследвания от тяхна страна. 1685-2 1849,6 това Лазар спешно напусна своите сестри във Витания и избяга през Ерихон на другия бряг на Йордан, позволявайки си истински да си почине, едва след като стигна Филаделфия. Лазар добре познаваше Абнер и тук не го заплашваха кървавите интриги на коварния си Недрион. 1685-3 1849,7 Скоро след това Марта и Мария продадоха своите земи във Витания и се присъединиха към своя брат в Перея. Към това време. Лазар вече беше ковчежник на църквата в Филаделфия. Той стана. Твърд последовател на Абнер в неговия спор с Павел и Иерусалимската. Църква и накрая умря на 67 годишна възраст от същата болест, която го бе поразила като помлад във Витания. Книгата Орантия Документ 168 части съдържание Документ 170 Документ 169. Последната седмица от Обучението в Пела. 16901-1850,1 късно вечерта в понеделник, 6 март, Иисус и десетте апостоли пристигнаха в лагера в Пела. Това беше последната седмица от пребиваването на Исус в лагера и той отделяше голямо внимание на обучаването на народа и наставляването на апостолите. Всеки ден по обед той изнасяше публична проповед, а вечерите отговаряше на въпросите на апостолите и някои най-подготвени ученици, живеещи в лагера. 1.6902.1850,2 Слухът за възкресяването на Лазар беше стигнал лагера два дни преди пристигането на учителя, довеждайки неговото население до най-голям възторг. За пръв път след насищането на 5000 беше станало нещо, което до такава степен да възбуди въображението на хората. Така тази кратка седмица обучение в Пеластана на самият връх от етапа на публичното служене за благото на царството, след което Исус планира да тръгне на пътешествие по Южна Перея, което доведе непосредствено до завършващите и трагични събития от последната седмица в Ярусалим. 1.6903, 1850,3, фарисеите и първосвещениците вече бяха започнали да формулират конкретни обвинения. Те протестираха против ученията на Исус на следните основания. Едно 69-04 1850,41. Той е приятел на емитари и грешници. Той приема нечестивите и даже яде заедно с тях. Едно 6-905 1850,52. Той е богохулник, говори за Бога като за свой баща и смята себе си за равен на Бога. Едно 69-06 1850,063. Той нарушава закона. Лекува болести в събота и по много други начини оскърбява свещения закон на Израил. 1.6907-1850,74 Той е в сговор с бесове. Прави чудеса и извършва мними вълшебства със силата, дадена му от Велзево, княза на дяволите. Едно причета за блудния син. 1.6911-1850,8 В четвъртък Исус говори пред народа на тема «Благодата на спасението в хода на тази проповед той отново разказа за изгубената овца и изгубената монета, както и своята любима притча за блудния син. Иисус каза. 1.6.9.1.2.1850.9 Всички пророци от Самуил до Йоанн Кръстител ви призоваваха да търсите Бога, да търсите истината. Те винаги повтаряха, търсете Господа, докато не е късно. И всички такива. Учения трябва да се приемат близо до сърцето. Но аз дойдох да ви покажа, че докато вие се опитвате да намерите Бога, той точно по същия начин се опитва да намери вас. Много пъти ви разказвах за добрия пастир, който оставил стадото от 99 овце и отишъл да търси едната, която се изгубила. И за това, как, намирайки заблудилата се овца, той е нарамил и грижливо е отнесъл обратно в овчарника. И вие помните, че връщайки овцата в овчарника, добрият пастир събрал своите приятели и ги поканил да се порадват заедно с него, че е намерил изгубената овца. И отново ви казвам, че на небесата има повече радост заради един каещ се грешник, отколкото за 99 праведника, които не се нуждаят от покаяние. Фактът, че душите са изгубени, само усилва вниманието на небесния Отец. Аз дойдох в този свят по повеля на моя Отец и за сина човешки беше вярно казано, че той е приятел и на емитари, и на грешници. 1.6.9.1.3.1851.1. 3 18511 вас са ви учили, че Божественото признание е следствие. От вашето разкаяние и резултат от вашите благочестиви деяния, жертвоприношения и покаяние, но аз ви уверявам, че Отецът ви приема, още преди да сте се разкаяли, и изпраща Сина и Неговите помощници, за да ви намери и с радост да ви върне в пъството, царството на синовство при духовния растеж. Вие всички приличате на заблудилата се овца, и аз дойдох, за да намеря и спася изгубилите се. 169141851,2 трябва също така да си спомните разказа за жената, която имала 10 сребърни монети, направени на красива огърлица. Загубвайки една монета, жената запалила лампа и започнала усърдно да мете дума си, като продължила търсенето, докато не намерила изгубената монета. И що ме намерила, тя събрала приятелките си. Съседките си и казала, порадвайте се с мен, защото намерих изгубената монета. Затова аз отново ви казвам, че ангелите небесни винаги се радват на един грешник, който се е разкаял и се е върнал в пътството на отеца. И ви разказвам, за да разберете, отецът и неговият син се отправят в търсене на тези, които са се изгубили, и в това търсене ние използваме всички средства, способни да помогнат в нашите грижливи опити да намерим заблудилите се, тези, които е необходимо да се спасят. Затова, макар че синът човешки отива в пустинята да търси заблудилите се овце, той също така търси и монетата, изгубила се в дума. Овцете могат да изостанат от стадото непреднамерено, с времето монетата се покрива с прах и се губи под купчина човешки вещи. 1, 6, 9 1 5 18513 а сега бих желал да ви разкажа за лекомисления син на богат земевладелец, който преднамерено оставил своя баща и заминал за чужда страна, където много пострадал. Вие помните, че овцата се заблудила, без да желая това, но този младеж напуснал бащиния си. Дом преднамерено. Ето какво се случило. 1.6.9.1.6.1851.4 Един човек имал двама масина, по-младият се отличавал с безгрижен и безотговорен нрав, обичал увеселенията и бягал от отговорност, докато неговият по-голям брат бил сериозен, сдържан, трудолюбив и отговорен човек. Братята не се разбирали, те постоянно се карали и препирали. По-младият бил весел и обичащ живота, и заедно с това мързелив и безотговорен, по-големият бил стабилен и трудолюбив, но едновременно с това бил егоистичен, навасен и високомерен. По младият обичал да се различа и не обичал да се труди, по-големият изцяло се отдавал на труда, но рядко се различал. Техните отношения станали толкова непоносими, че по младият син отишъл при баща си и казал: Татко, дай ми една трета част от имуществото, която ми се полага, и ми позволи да тръгна в мир да търся щастието си. Изслушвайки неговата молба, бащата, знаейки колко е нещастен младежът в семейството поради отношенията с своя старши брат, разделил собствеността и му дал неговия дял. 16917 1851,5 След няколко седмици младежът събрал всички свои средства и тръгнал на пътешествие в далечна страна. Не намирайки никакво доходно дело, което в същото време да бъде приятно, той изхарчил своето състояние, живеейки разпътно. Когато изхарчил всичко, което имал, в тази страна настанал голям глад и той изпаднал в нужда. Страдайки от глада и търпейки големи лишения, се наел при един от жителите на тази страна, който го изпратил на полето да пасе свине. Младежът бил готов да яде останките, с които хранели свинете, но никой нищо не му давал. 1691852,1 веднъж измъчен от силен глад, той се замислил и казал: Колко слуги има моят баща и всички имат храна в изобилие, а аз умирам от глад, пасейки свинете тук, в чужда страна. Ще стана, ще отида при моя баща и ще кажа, татко, съгреших пред небето и теб. Повече не съм достоен да се нарека твой син, позволи ми да бъда твой слуга. И вземайки това решение, младежът станал и отишъл в дума на баща си. 1-6-9-1-9-1852-2 Неговият баща много тъговал, той тъговал по веселия, макар и безразсъден, мумък. Този баща обичал сина си и винаги очаквал неговото завръщане. Затова в деня, когато синът започнал да се приближава към своя дом, бащата, макар че той бил все още. Далеч го видял и изпълнен с любов и състрадание, изтичал на среща му и ласкаво, приветствайки го, го прегърнал и целунал. След тази среща синът погледнал в пълните със сълзи очи на баща си и казал, татко, аз съгреших пред небето и пред теб, повече не съм достоен да се нарека твой син, но младежът не могъл да завърши своята изповед, защото не помнещият себе си от радост баща казал на притичалите слуги, донесете веднага неговите най-хубави дрехи, тези, които запазих, и го облечете, и дайте на моя син пръстен, и донесете сандали за неговите крака. 169110 1852,3, а след това, когато щастливият баща Вавел подбилия краката си и изтощен син вкъщи, той викнал на слугите. Доведете охранено теленце и го заколете, ще едем и ще се веселим, защото този син беше мъртъв и оживя, изгубен беше и се намери. И всичките се събрали край баща си, за да се порадват заедно с него на завръщането на неговия син. 1691-1852,4 приблизително по времето, докато те празнували, по. Големият син се върнал от своята работа целия ден в полето и. Приближавайки се към дома им, чул звуците от музиката и танците. Доближавайки се към задната врата, той извикал един от слугите и попитал какво означава всичко това. И тогава слугата каза, твоят брат, който отдавна се беше изгубил, се върна в къщи и твоят баща закла едно охранено теленце, за да отпразнува благополучното завръщане на сина си. Влеси ти, за да поздравиш брат си и отново да го приемеш в бащиния дом. едно 18525 но когато по-големият брат чул това, той бил толкова оскърбен и разсърден, че не пожелал да влезе. Чувайки, че той Негодува за празненството, устроено заради помладия брат, бащата излязал в двора, опитвайки се да го умилостиви. Но по-големият брат не искал да приеме увещанията на бащата. Той му отговорил, всичките тези години аз ти служа, без да нарушавам дори най-незначителните твои заповеди, но ти нито веднъж не закла за мен даже козленце, за да мога да се повеселя с своите другари. Аз останах тук всичките тези години, грижах се за теб и ти нито веднъж не уреди празненство в чест на моето предано служене, но щом се върна синът, Прахосал твоето богатство с блудници, бързаш да заколиш за него охранено теленце и организираш пир в негова чест. 169113 1852,6, тъй като бащата действително обичал и двамата си синове, той се опитал да се аргументира пред по Но, сине мой, ти си винаги с мен и всичко мое е твое. Всеки път, намирайки нови приятели, ти можеше да вземеш козленце, за да се повеселиш с тях. Сега е просто редно да се веселиш и да се радваш заедно с мен. Завръщането на твоя брат. Помисли за това, сине мой, твоят брат беше. Изгубени се намери, той се върна при нас жив. 169114 1853, 1, това беше една от най тругателните и въздействащи притчи, разказани някога от Исус, за да донесе до своите слушатели мисълта за готовността на Отеца да приеме всички, които се стремят да влязат в Царството Небесно. 169115 1853,2 Иисус много обичаше да включва и трите притчи в една и съща беседа. Той разказваше историята за изгубената овца, за да покаже, когато хората случайно се отклонят от жизнения път, отецът помни такива изгубени и отива заедно с своите синове, истинските пастири на стадото, да търси изгубените овце. След това той разказваше за монетата, изгубила се в дума, за да покаже колко щателно е Божието търсене на всички, които са смутени, объркани, духовно заслепени в своя живот на материални грижи и притежания. И в заключение той започваше увлечено да разказва притчата за изгубения син, за приемането на завърналия се блуден син, за да покаже колко пълно е завръщането на изгубения син в дума и в сърцето на отеца. 1.6.9.1.1.6.1853.3. Много много пъти за годините на своето учителство Исус се връщаше към тази история за блудния син. Тази притча и разказът за добрия самарянин бяха неговите любими средства за обучение, когато говореше за любовта на отеца и за дружеските отношения между хората. Две притчата за хитрия управител 16921 Една вечер Симон Зилот коментирайки едно от изявленията на Исус, попита, учителю, какво имаше предвид днес, когато каза, че много от децата на света са по-досетливи в своето поколение, отколкото децата на царството, тъй като умеят да се сприятеляват с неправедното богатство. Исус отговори. 6-9-2-2853,5, Някои от вас, преди да влезете в царството, умееха да бъдат крайно хитри в отношенията си със своите делови партньори. Макар несправедливи и често недобросъвестни, вие при все това бяхте разсъдливи и далновидни, тъй като водехте делата си, обръщайки. Цялото си внимание на своите текущи доходи и бъдещо благополучие. По същия начин днес ви е нужно така да организирате своя живот в царството, че да си осигурите днешната радост, но и да се погрижите за бъдещото придобиване на съкровищата, натрупани на небесата. Ако с такова усърдие се грижите за личната си изгода, когато служите на самите себе си, то защо сега, когато сте слуги на братството на хората и управляващи на Бога, проявявате по малко усърдие, придобивайки нови души за царството? Едно 1853,6, всички вие можете да извлечете урок от разказа за един богат човек, който имал хитър, но неверен управител. Този управител не само притеснявал клиентите на своя стопанин за лична изгода, но и направо пропилял неговите пари. Когато стопанинът, накрая узнал за всичко това, той призовал при себе си управителя, попитал какво означават тези слухове и поискал той незабавно да даде отчет за своето управление и да се приготви да предаде делото на друг. 6-9-24 1853,7 Тогава неверният управител си казал, какво да правя? Като ми отнемат управлението на дома. Да копая нямам сили, да просеподеяние ме е срам знае какво да направя, за да ме поканят вкъщи всички, които имат работа с моя стопанин, когато се лиша от управление. И след това, призовавайки всеки от длъжниците на своя господар, той казал на първия, колко дължиш на господаря ми. Ози отговорил, сто мери масло. Тогава управителят казал, вземи восъчната дъщица със своята разписка, сядай по-скоро и го промени на 50. След това казал на другия длъжник, колко дължиш. И той отговорил, сто мери пшеница. Тогава управителят казал: Вземи разписката си и напиши 80. И така поступил той с много. Други длъжници. Така този нечестен управител се стремял да придобие приятели след загубата на своето управление. Даже неговият господар и стопанин, узнавайки в последствие за това, бил принуден да признае, че неговият неверен управител в крайна сметка е показал далновидност, старейки се да се погрижи за бъдещите дни на нужди и лишения. 1692518541 именно в такъв смисъл синовете на този свят понякога показват повече мъдрост в своята подготовка за бъдещето, отколкото децата на светлината. Казвам на вас, желаящите да получат съкровища на небесата, учете се от тези, които се сприятеляват с неправедното богатство, и подобно на тях се дръжте в живота така, че да осъществите вечна дружба с праведни сили и когато всичко земно претърпи крах, вие бихте могли с радост да бъдете прияти във вечните обители. 16926 1854.2 2 аз заявявам, че този, комуто можете да се доверите в малкото, няма да ви подведе и в голямото, а безчестният в малкото ще. Ви излъже и в голямото. Ако не сте показали далновидност и честност. В делата на този свят, то как можете да се надявате да бъдете предани и разсъдителни, когато ви бъде поверено управлението на истинските съкровища на небесното царство? Ако не сте били добри управители и добросъвестни банкери, ако не може да ви се повери чуждо имущество, кой ще бъде толкова глупав, за да ви даде в собственост огромно съкровище? 16927-1854,3 и отново твърдя, че никой не може да служи на двама господари, или ще ненавижда единия, а ще обича другия, или ще бъде. Верен слуга на единия и ще презира другия. Вие не можете да служите на Бога и на Емамуна. 1629-28-1854,4 присъстващите при това фарисеи започнаха да се надсмиват и да се подиграват на чутото, защото усърдно трупаха богатства. Тези враждебно настроени слушатели се опитваха да въвлекат Исус в безплодни дебати, но той се отказа да спори с своите врагове. Когато фарисеите дойдоха да се препират един с друг, Вдигналият шум събра голяма тълпа от тези обитатели на лагера, които живееха наблизо, и когато те започнаха да спорят помежду си, Исус се уедини в своята палатка за през нощта. 3. Богаташът и беднякът 1.6.9.3.1.1854.5, когато събранието стана твърде шумно, Симон Петър стана и като взе ръководството в своите ръце, каза, хора, братя, не е добре да се препирате един с друг. Учителят се изказа и вие трябваше да се замислите над неговите думи. При това учението, което той ви възвести, не е ново. Нима не чухте алегорията на назорите за богаташа и бедняка. Някои от нас помнят как Йоанн Кръстител дневно обвиняваше с тази притча тези, които обичат богатствата и се домогват до нечесно богатство. И макар, че тази древна притча не съответства на Евангелието, което проповядваме ние, всички вие би следвало да се вслушате в тези уроци, докато не настане времето, за което проповядваме ние. Всички вие би следвало да се вслушате в нейните. Уроци, докато не настане времето, когато ще разберете новата светлина на Царството Небесно. Ето как разказваше тази история Йоанн. 1-6-9-3-2-1854,6 живеел богаташ на име Дивес, който се обличал в най. Скъпите и разкошни дрехи и всеки ден прекарвал във веселие и великолепие. Имало и един бедняк на име Лазар, който лежал при вратата на този богаташ покрит с трупеи и чакал там, за да бъде нахранен с трухи от масата на богатия, да, даже кучетата се приближавали или жели неговите язви. И се случило така, че беднякът умрял и бил отнесен от ангелите за упокой при Авраам. А скоро умрял и богаташът и бил погребан с разкош и царски почести. Напускайки този свят, богаташът се събудил в Ада и в мъки, вдигнал очи и видял в далечината Авраам, който държал в своите обятия Лазар. И закрещъл Дивес, от че Авраме. Съжали се над мен и изпрати Лазар, за да намокри пръста си с вода и да освежи езика ми, тъй като търпя страшни мъки поради своето наказание. И тогава Авраам отговорил, сине мой. Спомни си, че ти получаваше само доброто в живота, а Лазар самото лошото. Сега всичко се промени, Лазар се утешава, а ти страдаш. Освен това, между теб и нас лежи огромна пропаст, така че. Нито ние можем да преминем към вас, нито вие към нас. Тогава Дивес казал на Авраам, моля те, изпрати Лазар обратно, в дома на моя баща, защото имам петима братя, нека той ги предупреди, за да не попаднат и те тук и да бъдат подложени на мъчения. Но Авраам отвърнал, сине мой. Те имат мой се и пророците, нека слушат тях. Тогава Диве сказал, не, не, татко Аврааме. Ако някой от мъртвите дойде при тях, те ще се разкаят. И отговорил Авраам, ако не слушат. Мой се и пророците, то даже тези, които са възкръснали от мъртвите, няма да ги накарат да повярват. 1693 3, 3 1855, 1, когато Петър разказа тази древна притча на Назорейското братство и доколкото тълпата замлъкна, Андрей стана и разпусна народа за през нощта. Макар че както апостолите, така и учениците често задаваха на Исус въпроси относно притчата за Дивес и Лазар, той нито веднъж не се съгласи да изкаже за нея собственото си мнение. Четири отецът и неговото царство. 1694-1855,2 Иисус винаги се сблъскваше с трудности, опитвайки се да обясни на апостолите, че макар че те възвестяват установяването на Царството Божие, Отецът Небесен не е цар. В онези времена, когато Иисус живееше на земята и учеше в плът, орантийците знаеха основно царете и императорите на националните правителства и евреите вече отдавна очакваха настъпването на Царството Божие. По силата на тези и други причини учителят смяташе за най-подходящо да назове духовното братство между хората Царство Небесно, а духовния глава на това братство – Небесния баща. Исус никога не говореше за своя отец като за цар. В своите откровени беседи с апостолите той винаги наричаше себе си син човешки и техен по-голям брат. Той наричаше всички свои последователи слуги на човечеството и посланици на Евангелието за царството. 1694-2855,3 Иисус никога не даде на своите апостоли систематични знания относно личността и атрибутите на Небесния Баща. Той никога не молеше хората да вярват в Неговия Отец, но смяташе, че тяхната вяра се разбира от само себе си. Иисус никога не стигаше до да дава доказателства в полза на реалността на Отеца. Средоточия на цялото му учение за Отеца беше изявлението, че Той и Отецът са единни, че виделият сина е видял и бащата, че Отецът, както и синът, знае всичко, че единствено синът наистина познава бащата, и че отецът го е изпратил в този свят, за да разкрие техните обединени същности и да покаже техния съвместен труд. Той никога не излизаше с други изказвания за своя отец, ако не се смята това, което беше казано на Самарянката край кладенеца на Яков, когато той заяви Бог е дух. 1694-3-1856,1 Постигайте Бога чрез Исус, наблюдавайки божествеността на Неговия живот, а не разчитайки на Неговите учения. Изхождайки от живота на Учителя, всеки от вас може да извлече представа за Бога, която е мярка за вашата способност да постигнете духовни и божествени реалности, действителни и вечни истини. Крайното може да се надява да познае безкрайното само чрез съсредоточаване върху безкрайното в пространствено-времевата личност и крайния опит на земния живот на Исус Назаренин. 1694 1856,2. Исус добре разбираше, че Бога можеш да познаеш само посредством емпиричната реалност, него никога няма да го познаеш само умозрително. Исус учеше своите апостоли, че макар те никога да не можаха до край да разберат Бога, със сигурност биха могли да го познаят, както бяха познали си на човешки. Вие можете. Да познаете Бога не за сметка на разбирането на това, което казваше Исус, а благодарение познанието на това, което Исус беше. Исус беше откровение на Бога. 1694-5-1856,3 с изключение на случаите, когато Исус цитираше свещените книги на юдеите, той наричаше Божеството само с две имена – Бог и Баща. И когато учителят говореше за своя отец като за Бог, той обикновено използваше древноеврейска дума, означаваща множествения Бог, троицата, а не думата Ехве, отразяваща развитието на представите за племенния Бог на юдеите. 1856,4 Иисус никога не наричаше отеца цар и той много съжаляваше, че еврейската мечта за възстановяването на царството и провъзгласяването от Йоанн Кръстител на бъдещото царство го принудиха да нарича предложеното от тях духовно братство царството небесно. С единственото изключение, заявяването, че Бог е дух, Иисус никога не говореше за божеството иначе освен с изрази, характеризиращи личната връзка с първия източник и център на рая. 1.6.9.4.7.1856.5 Иисус използваше думата «Бог» за да обозначи идеята за Божество, и думата «Баща» за да обозначи опита от познаването на Бога. Когато думата «Баща» обозначава Бога, тя трябва да се разбира в нейния е възможно най-широк смисъл. Думата «Бог» не може да бъде дефинирана и за това символизира безкрайната представа за Отеца, докато терминът «Баща» поддаващ се на частично определене. Може да се използва за изразяване на човешката представа за божествения баща в неговата връзка с човека в течение на смъртното му съществуване. 1.6948-1856,6 за евреите Елохим беше богът на боговете, докато Яхве беше богът на Израил. Исус прие представата за Елохим и нарече тази висша група същества Бог. Вместо представата за Яхве, националното божество, той предложи идеята за бащинството на Бога и всемирното братство между хората. Той възвиси представата за Ехве като за обожествен баща на нацията до идеята за баща на всички деца човешки, божествен баща на всеки индивидуален вярващ. Освен това, той учеше, че този Бог на вселените и този баща на всички хора са едно и също райско божество. 169491856,7 1856,7 Иисус никога не твърдеше, че е изражение на Елохим, Бога в плът. Той никога не заявяваше, че е откровение на Елохим, Бога на световете. Никога не учеше, че виделият него е видял Елохим, Бога. Но той действително наричаше себе си откровение на Отеца в плът и действително казваше, че който е видял него, е видял Отеца. Като божествен син той твърдеше, че представлява само Отеца. 169410 1857,1 разбира се, той беше син именно на Бога Елохим, Нува. Плът и по отношение на смъртните синове Божии той реши да ограничи разкриването на своя живот с изобразяването на характера на отеца, при това в тази степен, в която подобно откровение би било понятно на смъртния човек. Що се отнася до характера на останалите лица на райската троица, то ние следва да се задоволим с учението, че те във всичко приличат на отеца, лично разкрит в живота на неговия въплътен син, Иисус Назаренин. 1694-11-1857,2 Независимо от това, че в своя земен живот Исус разкри истинската същност на Небесния Отец, Той почти нищо не учеше за Него. Фактически Той учеше само на две неща, че Бог сам по себе си. Е и че във всички отношения със своите създания Той си остава баща. Тази вечер, правейки последното изявление за своите отношения с Бога, Той провъзгласи, аз дойдох в света от Отеца и ще напусна света и ще отида при Отеца. 1694-12-1857, обърнете внимание. Исус никога не казваше, слушалият мен е чувал Бога. Но той действително казваше, виделият мен е видял Отца. Да слушаш ученията на Исус не означава да познаваш Бога, но да видиш Исус е опит, който сам по себе си е разкриване на Отеца пред душата. Богът на Вселените управлява необятното творение, но именно Бащата Небесен не изпраща своя Дух за пребиваване във вашия разум. 1.6.9.4.1.3 1857,4 Исус е духовна призма в облика на човек, което позволява на материалните създания да видят невидимия. Той е вашият по-голям брат, който, пребивавайки в плът, ви запознава със същество, чието безкрайни атрибути са до край непонятни даже на небесното воинство. Но всичко това трябва да се заключава в личния. Опит на отделния вярващ. Бог, който е дух, може да бъде познат само. Като духовен опит. Божественият Син на духовните светове може да разкрие Бога на крайните синове от материалните светове само като Баща. Вие можете да познаете Вечния като Баща, вие можете да Му се покланяте като на Бога на Вселените, безкрайния Създател на всичко съществуващо. Книгата Орантия. Документ 169, части съдържание. Документ 171. Документ 170. Царството Небесно. 17001 18581 след обят в събота, 11 март, Иисус изнесе своята последна проповед в пъла. Това обращение, едно от най-изумителните за цялото му обществено служене, беше посветено на дълбоко и всестранно обсъждане на Царството Небесно. Той знаеше за бъркотията, която цареше в ума на апостолите и учениците относно смисъла и значението на изразите Царството Небесно и Царството Божие, които той използваше като синоними за определенето на своята посвещенческа мисия. Макар че самата дума небесно трябваше да бъде достатъчна за изключване на каквато и да било връзка с земните църства и мирските правителства, това не стана. Идеята за мирски цар твърде здраво се беше вкоренила в съзнанието на евреите, за да може да бъде изтласкана за едно поколение. Затова отначало Исус не излизаше открито срещу такива отдавна лелеени представи за царството и 18582 В този съботен ден учителят се стремеше да разясни ученията за Царството Небесно. Той обсъди този въпрос от всички. Гледни точки и се опита да обясни многото различни значения, в които се използваше дадения термин. В настоящия документ ние ще разширим това обращение, съпровождайки го с многобройните поранни изказвания на Исус, добавяйки ред забележки, направени само за апостолите по време на вечерните обсъждания в този ден. Ние също така ще предложим някои коментари, отнасящи се до понататъчното развитие на идеята за царството в степента, в която тази идея е свързана с последващата християнска църква. Едно представите за царството небесно. 1.7011.1858,3 Във връзка с изложението на проповедта на Исус следва да се отбележи, че във всички юдейски писания съществува двойствена представа за Царството Небесно. Пророците представяха Царството Божие последния начин 1701 1, 1 Съществуващата реалност 1701 185852 Бъдещата надежда въплъщението на Царството в цялата му пълнота с идването на месията. Това е представата за Царството, на която учеше Йоан Кръстител. 1701-4-1858,6 От самото начало Исус и апостолите учеха и на двете представи. Съществуваха още две идеи за царството, които трябва да се имат предвид. 1701-5-1858,7-3 Покъсната представа на евреите за всемирното трансцендентално царство, происходът на което е свръхестествен, а настъпването му чудотворно. 1701-6 1858,84. Персийските учения, изобразяващи установяването на Божественото царство като постигане на победа на доброто над злото в края на света. Едно 1858,9 преди самото идване на Исус на земята, евреите съединиха и смесиха всички тези идеи за царството в своята апокалиптична представа за месията, който ще се яви за да открие ерата на еврейския триумф, вечната епоха на върховното управление на Бога на земята, новия свят ерата когато цялото човечество ще се покланя на Ехве. Решавайки да използва тази представа за Царството Небесно, Исус избра да установи своя избор на най-важното и кулминационно наследство както на юдейската, така и на персийската религия. 1701-8-1859,1 Царството Небесно включва четири различни групи идеи, отразяващи истинските и превратните представи, съществуващи за него в продължение на вековете християнска ера. 1701-9-1859,2-1. Представата на юдеите. 1701 1, 1 0 1859,3,2. 2 Представата на персиците. Едно 701-1-1859. Представата, основана върху личния опит на Исус, царството небесно във вас Едно 7012 1859,54. Смесените и объркани представи, които се опитваха. Давношът на света основателите и пропагандаторите на Християнството: Едно 701-13. 1859,6 създава се впечатлението, че в различни периоди, при различни обстоятелства, Исус в своите публични изяви може да е излагал многобройни представи за Царството. Но своите апостоли. Той винаги учеше, че Царството обхваща опита на личните отношения на човека със своите събратя на земята и Отеца на небето. Говорейки за Царството, той винаги завършваше своята реч с думите Царството е във вас. 1701 18597 продължаващото векове недоразумение относно това, което се отнася до смисъла на израза «Царството небесно», се обяснява с три фактора – 1701-1815-1859,8-1. Бъркотията, предизвикана от наблюдението на постепенната еволюция на идеята за царството в различни стадии на нейната преработка от Исус или неговите апостоли. 1, 7, 0, 1, 1, 6, 1859,92. Объркването, неизбежно свързано с преноса на ранното християнство от идейска почва на езическа. 170117 1859,103. Бъркотията, свързана с това, че централната идея на християнството стана личността на Исус, около когато беше организирана тази религия, евангелието за царството все повече се превръщаше в религия за Исус. Две Концепцията на Исус за царството. 1702-1859,11 учителят недвусмислено говореше, че начало и основа на Царството Небесно трябва да бъде двоединната концепция, представена от истината за бащинството на Бога и проистичащия от това факт на братството между хората. Приемането на такова учение, заявяваше Исус, ще освободи човека от вековното му робско подчинение на вековния страх и едновременно ще обогати човешкия. Живот със следните дарове на новия живот, изпълнен с духовна свобода, 1, 7, 0, 2 2 1859, 12, Притежанието на ново мъжество и нараснало духовно могъщество. Евангелието на царството беше призвано да освободи човека и да го вдъхнови за помисли за вечния живот. Едно 7 0 1859132 Евангелието носеше идея за нова увереност и истинско утешение за всички хора, в това число и за бъдняците. 70-2-4-1859,43. Само по себе си то стана нов образец на нравствени ценности, нов естетически еталон за оценка на човешкото поведение. То рисуваше идеала на проистичащото от идеята за царството човешко общество от нов тип. 1.7025.1859,15.4. То учеше за превъзходството на духовното над материалното, то възвисяваше духовните реалности и свръхчовешките идеали. 1.7026.1860,15. Това ново Евангелие съдържаше като истинска цел на живота духовните дела. Човешкият живот придоби нова морална ценност и божествено достоинство. 1.7027.1860,26. Исус учеше, че вечните реалности са резултат. Награда за праведните земни усилия. Смъртното пребиваване на. Човека на Земята придоби ново значение, проистичащо от осъзнаването на благородната съдба. 1.70.2.8.1860.3.7 Новото Евангелие потвърждаваше, че спасението на човека е разкритие на стигащия далеч божествен замисъл, на който предстои да се изпълни и въплати в безкрайно служене бъдещата съдба на спасените синове Божии. 1.70.2.9.1860.4 Тези учения обхващат разширената идея за царството в тълкуванията на Исус. Примитивните и объркани учения на Йоанн Кръстител за царството едва ли съдържаха в себе си тази велика концепция. 170-210-1860,5 апостолите бяха неспособни да постигнат истинското значение на изказванията на учителя за царството. Последващото изкривяване на ученията на Исус, в този вид, в който те са представени в Новия Завет, се обяснява с повлиялата върху авторите на Евангелията представа, че Исус само за малко е напуснал този свят, че скоро ще се върне, за да установи царството в могъщество и слава, точно идеята, към която те се придържаха, докато той се намираше редом с тях в плът. На Исус не свързваше установяването на царството с идеята за завръщане в този свят. Това, че минаха векове без никакъв намек за възцаряването на новия век, в никаква степен на противоречи на ученията на Исус. 170211 18606 великата идея, въплътена в тази проповед, стана опитът. Да бъде превърната концепцията за Царството Небесно в идеалната. Представа за изпълнението на волята Божия. Исус отдавна учеше своите последователи да се молят, да настъпи царството Твое, да бъде волята Твоя, и в същото време Той искрено се опитваше да ги накара да се откажат от използването на израза Царство Божие, заменяйки го с по еквивалент – волята Божия но това не му се отдаде. 170-212-1860,7 вместо идеята за царството, царя и подчинените Исус искаше да предложи концепцията за небесното семейство, небесния баща и освободените синове Божии, радостно и доброволно служещи. На своите човешки събратя във възвишено и разумно поклонение на Бога баща. 1, 70, 2, 1, 3, 1860,8, към това време в апостолите се оформи двойка представа за царството. Те го смятаха за 170214-1860,91. Личностен опит, присъстващ в сърцата на всички истински вярващи. 170215 1860,102. Национално или е мирово явление. Те предполагаха, че царството принадлежи на бъдещето, че то е нещо такова, което трябва да се чака. 170, 216, 1860, и те гледаха на идването на царството в сърцата на хората като на постепенен процес, подобен на действието на закваската в тестото или като растежа си на синапеното зърно. Те вярваха, че идването на царството в национален или емиров смисъл ще бъде толкова внезапно, колкото и завладяващо. Исус неуморно им повтаряше, че Царството Небесно е техен личен опит в осъзнаването на висшите ценности на духовния живот, че тези реалности на духовния опит постепенно ще се преобразуват в нови и по-високи нива на божествена увереност и вечно величие. 170217-1860,12 В този ден учителят излагаше съвършено нова представа за двойката същност на царството, тъй като той описа следните два негови стадия. 170218-1860,13 Първи. Царството Божие в този свят, висшето желание да изпълниш Божията воля, безкористната любов на човека, носеща благи плодове, подобрено естетическо и нравствено поведение. 170 219 Царството Божие на небесата, Целтана Смъртните вярващи и положение, което се характеризира с посъвършена любов към Бога и по-божествено изпълнение на Божията воля. Едно 7-0-2-20 1861,2 Иисус учеше, че благодарение на своята вяра вярващият влиза в царството веднага. В различни беседи той учеше, че за влизане в царството чрез вяра са задължителни две неща. Едно 70-2-2-1 1861,3-1. Вяра чисто сърдечност. Да дойдеш като дете, да. Получиш синовството като дар, да се подчиниш на изпълнението на волята на Отеца, да не се съмняваш в мъдростта на Отеца и да изпитваш неподправено доверие в нея, да дойдеш в царството освободен от предразсъдъци и предобедени мнения, да бъдеш възприемчив и способен за учение, подобно на неразглезено дете. 170-222-1861,42 Жажда за истината Страстен стремеж към праведност, промяна на намеренията, придобиване на стремежа да станеш подобен на Бога и да намериш Бога. 1.7022.3.1861.5 Исус случеше, че грехът не е дете с дефектна природа. А... Плот на разума, вземащ съзнателно решение и подчинен на непокорна воля. По отношение на греха той учеше, че Бог вече е простил и че ние правим такава прошка достъпна за самите себе си, когато прощаваме на своите събратя. Прощавайки на братята си в плът, вие създавате в своята душа способност за приемане на реалността на Божията прошка спрямо собствените ви грешки. 170224 1861,6 към времето, когато апостол Йоан Богослов Бъра. Пристъпи към описанието на живота и ученията на Исус, ранните християни бяха изтърпели толкова много заради идеята за Царството Божие като причина за гоненията им, че в своето мнозинство се отказаха от този израз. Йоан говори много за вечния живот. Исус често наричаше Царството Божие Царството на живота. Той също така и нарядко говореше за Царството Божие вътре във вас. Веднъж той нарече такъв опит – дружески семейни отношения с Бога баща. Исус се опитваше да замени царството с много други названия, но всеки път безуспешно. Сред другите определения той използваше следните – Божието семейство, волята на Отеца, приятелите Божии, дружбата на вярващите, братство на хората, стадото на Отеца, децата Божии, другърството на правоверните, служенето на Отеца, както и освободените синове Божии. 1702251861,7, 1861,7, но той не можеше да не използва идеята за царството. Чак след изминаване на повече от 50 години след. Разрушаването на Иерусалим от римските армии, тази представа за. Царството започна да се превръща в култ към вечния живот, докато неговите социални и институционални аспекти пое бързо разширяващата се и придобиваща конкретни очертания християнска църква. 3. За праведността. 1.70.3.1.1861.8 18618 Иисус винаги се опитваше да внуши на своите апостоли и ученици, че посредством своята вяра те трябва да придобият такава праведност, която би превъзхождала праведността на книжниците и фарисите, праведността на робската зависимост, с която те толкова лицемерно се кичеха пред целия свят. 1.70.3.2.1861.9 18619 Макар че Исус учеше, че вярата простата детска вяра, е ключът към вратите на царството. Той също така учеше, че влизайки в тези врати, всяко вярващо дете трябва стъпало по стъпало да се издигне по стълбата на праведността, за да достигне цялата пълнота на развитието на могъщите синове Божии. 1703-3-3-1861,10 Постигането на праведност на царството се разкрива. Именно при разглеждането на метода на приемането на Божията прошка. Вярата е цената, която плащате за влизане в Божието семейство, но прошката е това действие на Бога, благодарение на което вашата вяра се приема като отплата за приемане в Царството. Придобиването на прошка от вярващия в Царството Божие предполага наличието на определен и реален опит и се заключава в 4 степени на вътрешна праведност – 1.7.0.3.4.1862.1.1. Прощаването на Бога става реално постижимо и лично чувствано точно в тази степен, в която човек прощава на своите другари. 17035 1862,22 Човек прощава истински на своите другари едва тогава, когато ги обича като самия себе си. 17036 1862,33 Да обичаш своя ближен като самия себе си е най-висшата етика. 17037 1862,44 по този начин нравственото поведение, истинската праведност, става естественият резултат от такава любов. 1.7038.1862,5 За това е очевидно, че истинската вътрешна религия на царството неизбежно и във все по-голяма степен се стреми да прояви себе си на практическите пътища на общественото служене. Исус учеше на жива религия, подбуждаща вярващите да посвещават себе си на любовълбилно служене. На Исус не подменяше религията с етика. В неговото учение религията е причина, а етиката следствие.